14. Закусиха и поеха на север. След тях май не тръгна никой. Извън града обаче Луис приложи всичките си, при това немалки умения за измъкване от евентуална опашка. Спираше неочаквано, правеше обратни завои, влизаше в задънени улици и криволичещи алей в гъсто населени квартали. Но така и не успя да засече нечие проследяване. Не успя и Ейнджел. В крайна сметка и двамата се увериха, че се излезли от града напълно чисти избягваха темата на сношния си разговор. Отлично знаеха, че това може само да влуши атмосферата. Поведението им бе обичайното. Ще помълчат, всеки заед с мислите си. Сетне ще стане дума за музика, за бизнес, за спомени, майтапи. Пръв се обади Енджел. Филаделфия, А. Градът на братската любов, вятър и мъгла. Помниш ли Джак Уейт? Джак както сувели? Хей, не е смешно, ама хич. Човекът имаше кожно заболяване, и нищо не му помагаше. Този прякор е несправедлив и гаднярски. Само, че аз за друго ти разправям. Веднъж помогнал на възрастна дама да пресече улицата, а уж немощното бабе му забило един в топките и му свило портфейла. Не помниш ли гаден град наистина? Съгласи се Луис и завъртя глава. Енджел замълча и се загледа в прелитащия в страни пейзаж. Кое се падаше там? Запита той след малко. Къде по-точно? На изток. Масачузец ли? Вармонт. Год, че не е Нюхамшир. Винаги ме е било шубе да минавам оттам. Все някой ще се намери да гърми по теб по погрешка. Ами да, там мъжагите са корави. Корави, ама леваци. И отказаха да приемат закона за задължително слагане на коланите. Май четох някъде. Значи вземеш си кола в Нюхамшир. Палиш и компютърът не ти би битка, ако забравиш да сложиш колана. Хайде бе, ами да. А опиташ ли да го сложиш, се обаждал глас и ти викал да си го начукаш. Воля твоя човече живей свободно или умри. Ама това е зов за борба против тирания и потисничество, а не четка за някой левак, дето не си знае спирачния път. Виж, там пък бензинът е по-ефтин. Ефтин бензин. Ефтин алкохол. Изобилие от ефтино оръжие. Е, хайде да стига бе, изпъшка Луис. На теб все не може да ти се угоди. От междущатската магистрала излязоха недалеч от езерото Шамплейн. примор свиха в дясно и хванаха през Форкс, за да прекусят река Грейт Чейзи на по-плиткото. Тукашните градчета си приличаха като близнаци. Доброволни пожарни, еднообразни гробища, по кръстовищата старомодните помпи на извадени от употреба бензиностанции. Металните струйници по колонките стърчаха като оръжие на древни войници в броня а по градската периферия блестяха модерните им събратя с компютърна техника. Някои места изглеждаха по-бедни, други по-проспериращи, но духът бе все един и същи. Разпродажби на коли, бизнес, магазини с облепени прозорци. Прекалено много бяха къщите, нуждаещи се от ремонт и пребоядисване, но около имаше разнебитени автомобили, използвани за части, изпотрошени мебели и покъшнина. Минаха по край почти обезлюдени места, които сякаш не съществуваха, нямаше ги на картата. По варанди и дворове бяха накачени фенери от тиквени кори, остатъци от празника на вси свети. Поклоните на изкорубен бряст, като захвърлени одежди на призраци, висяха вехти чершафи с нарисувани по тях страховити лица. Вятърът ги развяваше, раздвижвайки безжизнените им форми. Вчера бъско спряха пред сграда с голямата бела при дик, оръжия и музика. Забавна им се видя рекламата. 500 вида китари, 1000 марки пушки и пистолети. Енджел се подсмихна, някой май се бе поисилил. Придик обаче се оказа истински. От дясно на фасадата имаше не голяма бакалия, отляво входът се разклоняваше в два коридора. Първият водеше към магазин за музикални инструменти. Продавачът бе живописен за палянко, еродит на тема китари и усилватели. Седнал на пода дългокос младеж настройваше черна гипсън. Пръстите му умело налучкваха наченките на мелодия. По стените висяха десетки известни марки китари. Вторият коридор ги отведе в двойно помещение с рафтове и гондоли, където бяха подредени какви ли не марки карабини, пистолети и револвери, ножове, боеприпаси, снаряжение. Тук продавачи бяха двама мъже с сериозни лица. Единият млад, другият доста по-възрастен. Голям надпис на стената предупреждаваше, че без издадено в щата Нью Йорк разрешение за носене на оръжие нямате право дори и да пипате стоката. На Тезгяха е дражена съглавато лице попълваше формуляр за покупка на пистолет за 400 долара. Тук какво да пише? Купувам го за подарък ли? Питаше тя. Това е приемливо, отговори възрастният продавач, без да обясни дали става въпрос за законността на покупката или за характера на подаръка. Ейнджел и Луис разгледаха асортимента с интерес, купиха кафе от магазина и отново потеглиха. По хълмовете от към западната част на градчето се въртяха турбинните перки и на вятърни електрогенератори. Приличаха на играчки, забравени от деца на гиганти. Интересно място, подхвърли Ейнджел. Аха, тук повечето хора едва ли са гласували за Хилари, а колкото толкова, философски коментира Луис. Е, няма значение, поклати глава партньорът. Аз пък винаги съм я харесвал. Някъде преди Бърк се мярнаха и първите кафяви на цвят автомобили на щатската гранична полиция и въпреки, че караше само с 5 мили над ограничението. Луис свали крак от гъста. Вече беше тъмно, без малко щяха да изпуснат отклонението за шосе 122. За късмет зърнаха обърнатите на опак и кофи за буклук на крайпътния къмпинг, та по този повод забелязаха и табелата за десен завой. Отляво стърчеше самотният комин на недостроена къща, Тухлената му шахта, почти покрита от пълзящата навсякъде вездесъща зеленина, поеха по голямата магистрала и скоро забелязаха първите мотели, може би на около 12 мили от масена. Малко по-нататък блеснаха осветителните тела на поредното индианско казино. В страни от него се редяха магазини за тютюни цигари. Голям пътен знак уведомяваше, че до канадската граница остава само една миля. Друг надпис, закачен на стената на нисък склад, гласеше «Тук е мухиканска територия, не на щата Нью Йорк. Значи наближаваха. В масана избраха анонимен мотел. Влязоха по-отделно, регистрираха се самостоятелно и си взеха единични стаи. Луис веднага заспа. Енджел погледа телевизия с силно намален звук, заслушен в шумовете на пристигащите автомобили и в смътните гласове отвън на паркинга. Беше му прекалено рано за нормален сън. По природа бе тип сова, създание на нощта. Вечер трудно заспиваше, сутрин се чувстваше недоспал най-сетне събра воля да изгаси апарата и да отпусне глава на възглавницата. Успя да поспи кратко, но отвори очи още преди стрелките на будилника да са показали 4 часа. Изключи алармата, стана и се облече. Когато излезе от стаята, Луис бе вече в колата. Прекоси малкото разстояние безшумно влезе при него. Нямаше поздрави, нямаше нужда от думи. Излязоха от масена в пълно мълчание и поеха в нужната посока. Съсредоточено следяха пътя в мрака и мислеха за предстоящата задача. 15. Някъде на 5 мили извън масе на Луис, свина запад. След още около 6 мили и нещо минаха покрай поредица, изпълнени с застояла вода, ровове и полуразрушени постройки. Единствените остатъци от Лихегановите талкови мини. Още по-нататък се намираха руините на Уинсло, където природата бавно възвръщаше владенията си, покривайки всичко по пътя си в зеленина. Не се виждаше добре в мрака но Луис знаеше точно кое къде е. Беше запаметил снимките на Хойл, познаваше района в детайли, най-вече координатите на двата немаркирани пътя, които се виеха в югозападна посока и отвъд реката продължаваха в земята на Лихейган. До първото кръстовище стигнаха след още 16 на мили. Тук имаше табела частна собственост и отклонението водеше към моста на Трубо. Луис намали съвсем. От дясно в мрака, просветна фенерче. Сигналът бе еднократен, линът и марш даваха знак, че са тук. Луис и Енджел продължиха напред още 3 мили и скоро се появи вторият мост. И тук получиха същия вид сигнал от към гъстите дървета при мига светлина. Блейк и Вайс, двамата ендол, вероятно вече се намираха на Лихейганова територия. По план трябваше да са пристигнали малко след полунощ, за да се придвижат пеша до старите говежди обори. Оттам щяха да наблюдават главния дом на мишената, изчаквайки пристигането на основните играчи. След като операцията бе вече в ход, тук комуникацията между двойките бе невъзможна, но това нямаше особено значение. Всеки си знаеше ролята и задачата. Не би било лошо да имат телефонна или радиовръзка, но такава опция нямаше. За сега отсъстваха Хара и Харада. Бяха в Масена, за да тръгнат в предварително уречено време след придвижването на Луис и Ейнджел към дома. Така бе по-добре защото движението на повече коли в пакет би могло да привлече ненужно внимание. След като се убеди, че мостовите екипи са си по местата, Луис мина по южния мост и навлезе във владенията на Ли Хейган. Пътят беше безлюден, не срещнаха коли, нямаше светлини. Но около се растилаше гора, от двете страни се точеха безкрайни дървета. На няколко пъти попаднаха на широки просеки. Те водеха към секторите, където дърветата са били изсечени, за да се отвори паша на добитъка. След около две мили хванаха по черен път в северна посока и скоро гората уредя. Още половин миля път ги отведе до хамбар, в изоставена ферма, маркирани на една от картите, с които разполагаха. Намираха се на не повече от половин миля разстояние до дома на Ли Хейген. Тук цареше пълна тишина. Оставиха колата в хамбара. По-нататък беше опасно да се движат с нея, рискът да вдигнат излишен шум беше огромен. Въоръжиха се с пистолети «Глок» и 9 мм автомати Штайр Теме на Ремък с заглушители и резервни пълнители от мобилния арсенал в багажника. Акцията трябваше да бъде светкавична и точна. Нямаха нужда от дългобойно оръжие. Штайрите бяха прости и ефикасни, лесно се боравеше с тях, стреляха с точност до 25 метра. Бяха и много леки, не повече от килограм и половина, с слаб откат и скорострелни. 900 куршума за минута. Отпред се редяха оборите дървени, двойни, едноетажни и боядисани в бяло. В съседство се издигаше модерен силус, отцветен в синьо. Миришеше на тор и животинска урина. Енджел надникна в първото отделение от дясно. Помещенията не бяха почиствани, откакто е бил изклан добитъкът. Луис провери другите отляво. Сетне не потеглиха безшумно напред, използвайки постройките за прикритие, докато стигнаха подножието на неголямо възвишение на около четвърт миля западно от дома на Лихиган. Планът предвиждаше проникване в него и незабавни действия. Луис не си падаше по снайперистки изпълнения. Дори ли Хейган да бе по-мобилен и да излизаше извън къщата свободно, пак не би предпочел стрелба отдалеч. Не беше и по силите му. Бе травмирал лявата си ръка преди години в Луизиана при един от случаите на Паркър. Освен това, използваш ли снайпер, винаги зависиш от атмосферните условия. А задачата включваше и сина. Не убият ли и него, вендетата практически щеше да продължи значи двамата трябваше да бъдат отстранени заедно. Най-сигурният вариант бе това да стане в къщата. Луис и Ейнджел влизат, двамата ендол осигуряват прикритие. Тишината беше друг желателен фактор. Но въпреки заглушителите винаги имаше опасност от издънки. Трудно бе да влязат и да излязат незабелязани в толкова голяма сграда. И въпреки умерения си оптимизъм, Луис допускаше възможност за изтегляне с бой. За щастие хората на Ли Хейган, едва ли бяха в състояние да се справят с обединената огнева мощ на десетимата. Къде ли са? Прошепна Енджел. Луис се извърна и се взря в празните постройки отзад. Там трябваше да се срещнат с двамата Ендол, но от тях нямаше и следа. Мамка му, изруга Луис, хайде да огледаме обстановката около къщата. Защо? Запита Енджел. Без тях ли започваш? Нищо не започвам. Просто ще хвърлим едно око. Берет на Енджел да изругае, но си премълча и тръгна след партньора към върха на възвишението. Оттам за обиколената смрежеста бяла ограда, постройка се виждаше като надлан. Един от горните прозорци бе мъжделиво осветен, цареше пълна тишина. Зад къщата проблясваше повърхността на езерото, тъмно над свят, простиращо се към обвити в мъгли хълмове. Луис залегна и извади бинокъл, внимателно проследи терена наоколо. Енджел последва примера му, но насочи цялото си внимание към ниските странични постройки. Огледът продължи близо 5 минути. Двамата ендол не се появяваха. Това бе вече обезпокоително. Трябва да. Започна Ейнджел, но Луис изшътка. ще те! Гледай! Прошепна той, като посочи осветения прозорец. Ейнджел насочи бинокъла. В откритото пространство там успя да зърне женско лице, сетне се мярна мъжка фигура и рязко дръпна пердето. Но в кратката секунда преди това Ейнджел разпозна жената, беше Лорета Хойл. Русокосата покойна дъщеря на милионера бе чудотворно възкръснала. Хей, нали я бяха разкъсали онези зверове? възкликна той. Луис се изправи рязко. Това е постановка, скапан. Давай. Линът и Марш седяха в колата. Оказа се, че харесват една и съща музика. Марш носеше iPod, автомобилното стерео пък имаше вход за мерезе. Включиха го и сега слушаха гласове на Стангец. Саксът звучеше меко, успокоително. Изпълнението едва ли бе сред най-доброто на Гец, но в случая вършеше отлична работа. Бяха добре прикрити сред дърветата. От тук отлично виждаха моста и всяко евентуално движение. Би могъл да ги забележи само идващ от запад пешеходец, при това когато е съвсем близко. Но би съжалил за близостта с двамата в автомобила. На задната седалка стояха бутилчици с минерална вода, термос с кафе, четири добре завити сандвича, кифлички и шоколад. Заслугата беше на марш. Линът бе благодарен за предвидливостта му. Макар че вече имаше причини да се притеснява. Налага се да пусна една вода, рече той. Може ли тук? Ето в празното шише. Марш го изгледа, сякаш бе поискал да уринира върху самия него. Хайде стига, бе. Да не смяташ, че го вдигам на пикащи мъже. И жена да е, пак не си падам. Просто питам, може да си педант на тема напускане на поста. Хайде сега. Иди си намери подходящо място. Линът излезе. Хубаво бе да се поразкърши. Въздухът бе хладен, миришеше на зелено и чиста вода. Тръгна тихичко през дърветата право срещу наклона, като внимаваше да не се подхлъзне на влажните листа. Хареса си удобно дърво, погледна през рамо, за да се увери, че вижда колата. Сетна обърна гръб и дръпна ципа. Единственият звук в притихналата гора бе шуртенето на течността върху дървесната кора. Въздъхна с облегчение. Внезапно към тези два звука се присъедини трети. Нещо средно между въздишка и кашлица. Линът го разпозна мигновено, но нещо го блъсна в тила и той умря, преди да е разбрал какво става. Енджел напрегна цялата си воля, за да не каже на глас, че го беше предупредил именно за това. Слязоха бързо, поеха между празните обори, долата на пистолетите им скачаха от врата на врата, от прозорец на прозорец, очите търсеха и най-лекото движение. Спираха в синхрон, заслушени за шумове. Стигнаха хамбара. Тук отново спряха на острили уши. Нищо. Всичко изглеждаше, както го бяха оставили. Двойната врата затворена, за да не се вижда оставената вътре кола. Луис даде знак на партньора да отвори лявото крило, като започна обратно броене с пръст, едно, две, три. Ейнджел чувстваше устата си суха, в корема тъпа болка. Облиза пота от горната устна и рязко отвори крилото. Автомобилът изглеждаше някак неестествено, килнат на една страна, почти допрян в пода. И двете гуми отдясно бяха срязани. Прозорецът от към волана беше щупен, предният капак вдигнат, сет не пуснат обратно, но не заключен. Луис остана на вратата, Ейнджел огледа помещението. Нямаше нищо особено. Отзад започваше празна площ, чак до гората. И там не се виждаше нищо, освен смътните форми на дърветата в далечината. Ейнджел клекна и внимателно повдигна капака на не повече от няколко сантиметра. Извади портативно фенерче от джоба и като го захапа, освети пространството между ръба му и автомобилния корпус. Жици не се виждаха. Повдигна още малко, провери отново, този път осветявайки двигателя. Не забеляза пружини, тампони или друг механизъм на взривно устройство. Сетне не по пое дълбоко въздух и рискувайки, отметна капака до край, миришеше показателно. Въздъхна дълбоко. Изгорили са таблото с бушоните. Няма мърдане от тук. Ще походим пеша, кимна Луис и заобиколи автомобила. Спря пред багажника, поставил пръст върху бутона за отваряне и изгледа Енджел. Отпред нямаше нищо. Вдигна рамене последният, много успокоително. Били се поразкарал. Малко по-надалеч, ако обичаш. Хей, ако ще става да сме заедно. Може би не искам заедно. Искаш някой да остане, че да те оплаквали? Ами просто нямам мерак да прекарвам вечността с теб. Хайде сега. Чупката назад. Енджел се отдръпна достатъчно. Луис натисна бутона. Капакът отскочи и той изруга високо. Партньорът дотича и двамата се вторачиха в багажника. Вайс и Блейк нямаха стереоредба в колата, пък и отдавна бяха изчерпали темата за общите познати. Това не ги безпокоеше особено и двамата обичаха мълчанието. Именно за това Вайс не харесваше Линат, който не бе в състояние да мълчи и да крутува по-дълго време. Пътищата им се бяха кръстосвали в чат, където по принцип се сражаваха на една и съща страна. Още тогава той бе на мнение, че линат не е истински професионалист, а по-скоро мародер и крадец. Всъщност, Вайс лесно се настройваше и в момента вече се дразнеше и от Блейк. Струваше му се, че дише прекалено шумно, че сумти и постоянно шава ненужно. Но нямаше начин това да се избегне, освен може би да вземе да го удуши. Интересно бе, че в момента Блейк чувстваше почти същото относно Вайс и реши да му го каже. Слушай, човече, извърна се той към него, но в същия миг прозорецът от към страната на партньора се пръсна, а с него изчезна и главата му. Ревът на рязаната карабина почти оглуши Блейк, кръвта на мъртвия заля лицето му. В следващия миг отвори вратата и се изтърколи навън, стреляйки на посоки. Бе отчасти заслепен, но разчиташе, че стрелбата може да му купи няколко безценни секунди. Зърна свличещ се на земята мъж в зелен камуфлажен костюм и си каза, че е извадил голям късмет. Не спря, защото знаеше, че в подобна ситуация най-важното е да се движиш максимално бързо. Спреш ли умираш? Почувства болка в главата и рамото и си даде сметка, че е ранен. Все пак, тялото на покойния другар го бе предпазило от най-опасната част на съчмения залп. Продължи да бяга, а около него засъскаха куршуми. Един близна бузата му току до очите и го парна. Стори му се дори, че различи сивата маса на оловото. След малко дърветата се сгъстиха, следващият залп го поръси с листа и клони. Продължаваше да тича на зигзаг, използвайки дърветата за прикритие. Търкаляше се и ставаше, без да даде шанс на преследвачите за точен прицел. Чуваше трополенето на тежки боти зад себе си, но не се извърна нито веднъж. Това означаваше да се забави за частица от секундата, а тогава, край, стори му се, че пред него се открива просека пое дълбоко въздух и се приготви за спринт. В следващия миг се сблъска челно с нещо много твърдо, блесна бяла светлина и го заслепи. Чух руштене. Беше си щупил носа, а сигурно и някой от предните зъби. Падна назад, но инстинктът за оцеляване в него бе изключително силен и ръката му автоматично насочи пистолета, пускайки няколко куршума. Някой отпред изохка. Върху него се строполи тежко тяло и го затисна в земята светлината бавно гаснеше, заместия силна болка. Падналият се гърчеше в предсмъртни спазми, шуртеше кръв. Блейк отхвърли мъжа и се изправи, като залиташе, все така шеметен. Първият куршум го удари в горната част на гърба, завъртя тялото му и отново го свали на земята. Опита да вдигне ръката с пистолета, но в нея нямаше сила. С огромно усилие на волята успя да натисне спусъка, но усети още по-силна болка и изпусна оръжието протегна към него лявата ръка, но следващият куршум мина през нея и попадна в гърдите му. Сега лежеше по гръб и виждаше само върховете на дърветата и тъмнещото небе. Над Блейк се надвеси човек с черна ски маска. През дубките любопитно надничаха две сини очи. Изведнъж под тях се появи трето, черно, празно, немигащо. То светна и се превърна в куршум, който сложи край на агонията му. В багажника един върху друг лежаха два трупа, по които лазеха дебели черни мухи. Абигейл Ендол бе застреляна в гърдите срязана двуцевка. Съчмите бяха разкъсали дрехите и плата кръгообразно. От големите поражения личеше, че е стреляна от сравнително близко разстояние. Съпругът бе убит с пистолетен изстрел от упор в челото. Кожата около входната рана бе обгорена. Имаше нагар от барутните газове. Очите на жената бяха полуотворени, сякаш е била разбудена в мига на изстрела. Помогни да ги извадим помоли Луис и се наведе напред. Ейнджел го спря с потупване по рамото и му показа фенерчето. Луис изруга и се отстрани. Лъчът обходи телата и дъното на багажника, но Енджел направи и други проверки за заложен експлозив. След като реши, че взривно устройство няма, той кимна на партньора и с общи усилия измъкнаха първо жената, Сетне и съпруга Филип. Скривалищата отдолу бяха празни, задвижваните стайни механизми панели отворени. Липсваше оръжието и всички резервни боеприпаси. Нарязана бе и резервната гума. Ейнджел погледна Луис и запита. А сега? Хара и Харада не стигнаха по-далеч от Масена и по този начин извадиха късмет, но ги застигна и не сполука. Последната се изрази в рутинна полицейска проверка на автомобила им, при която ченгетата откриха разнообразно оръжие, скрито в дъното на багажника. Това завърши с арест и затварянето им в килия в масенския полицейски участък на главната улица. Те първо предстоеше полицейският началник да реши какво да прави с тях. Вече нямаше да могат да участват в операцията и да окажат помощ на Луис и Ейнджел, обаче животът на двамата хари със сигурност беше спасен. Ейнджел и Луис закрачиха към вратата. Движиха се бавно и внимателно. Стофута, рече Луис. Какво имаш предвид? Разстоянието от тук до гората в източна посока. Ако има засада, ще ни убият веднага, щом се покажем. Ти какво искаш? Тук ли да ни убият? Енджел поклати глава малко. Ти хващаш вляво, аз вдясно, продължи Луис. Спринтираш и не спираш за нищо на света. За нищо? Я се ли съм? Напълно. Луис кимна. Е, хайде, ще се видим оттатък. Сетне двамата излязоха и хукнаха с все сила. Трето римско. Нощтага си, свещите си и Румен, денят над Нича повдигнал се на пръсти зад планините. Трябва да вървя. Смърт чакаме, ако остана тук. Звезда. Звезда превод Валери Петров. Уилям Шекспир, Ромео и Жулиета. Трето римско действие, пето римско сцена. 16. Гейбриел отвори очи. Известно време не можа да се ориентира къде се намира. Звуците бяха непознати, всичко наоколо беше бяло. Не си беше у дома. Там преобладаваха други цветове, най-вече червено, пурпурно, черно. Както в разтворено човешко тяло, кръв, мускули и сухожилия. Беззащитен и изолиран, лежеше в тази стерилна обстановка. Реакциите му бяха извънредно бавни. Доста време бе нужно да разпознае болката, притъпена, далечна и неопределена. Остата му бе пресъхнала. Опита се да пораздвижи езика, но той бе като залепнал върху непцето. Бавно, бавно набра малко слюнка и успя да оближе устните. Не беше в състояние да помръдне главата си. Направи усилие, сетне още едно, заболя го още повече. Реши да се съсредоточи върху пръстите на ръцете и краката. В същото време се напрегна да си припомни. Как се бе озовал тук? Нямаше спомен за случилото се след разговора с Луис Фонзи Бар. Нещо се раздвижи в съзнанието му. О, да, бе залитнал, отлично познаваше старческия ужас от падане. Сетне бе почувствал парене. Не, по-силно беше, като при изгаряне, като че бе погълнал тлеещи въглени. Извуци, мъгляви, неясни, но все пак доловими, приличат на пукането на далечни балончета. Разбира се, изстрели. Усети чуждо тяло и дискомфорт на опакото на лявата ръка и взгъвката на дясната. Малко по-късно различи висящата настойка интравенозна система и двете игли в ръката и лакътя. Струваше му се, че си спомня, силна светлина в очите, Лекари и медицински сестри в бяло се суетят около него. Не беше ли сънувал? Може би всичко е било само сън, още от началото. Както повечето от нас, така и Гейбриел бе чувал, че в миговете преди смъртта човек виждал целия си живот, като на кинолента. Нищо подобно не бе изпитал, но пък бе усетил съсъка на косата на смъртта, бе и свистяла над главата му, хладният и полах в крещящ контраст с жестокото парене, последвало проникването на куршумите. Сега, сглобявайки бавно елементите на преживяното, на преден план излизаше най-вече бледият спомен за изненада. Сякаш неволно се бе блъснал в чуж човек на улицата и, поглеждайки го в лицето, за да се извини, бе разпознал стар познат. Всъщност основните събития в неговия живот наистина потекоха хронологично в съзнанието му, само че това стана по-късно, когато лежеше в ступор под въздействието на силните лекарства. В този наркотичен сън реалното и въображаемото се смесваха и преплитаха. Така видя отдавна покойната си съпруга, заобиколена от деца, каквито нямаха. Въображаеми същества, за чието отсъствие никога не бе съжалявал. Разговаря с младите мъже и жени, които бе изпращал да отнемат живота на други. Но във виденията му се връщаха само мъртвите и в думите им нямаше укор, защото никога не бе изпитвал огризение. Смяташе, че ги е лишил от живот, който иначе сигурно би завършил в затвора, в беднота или безпросветно пиянство. Някои от собствените му хора наистина бяха умрели в резултат на жестоко насилие, но пък беше убеден, че съдбата им е била предопределена още преди пътищата им да се кръстосат. И вярваше, че е коригирал само времето или мястото на кончината им, продължителността и реализацията на предшествалия я живот. Те бяха неговите жатвари, неговите специални изпълнители бе ги подготвял по най-добрия възможен начин за бъдещите им задачи. И разбира се, за съответната съдба. Само един от тях се появи в тези видения в реалната си същност. Луис Гейбриел никога не бе разбирал истинските причини за привързаността си към този нестандартен човек. Този път обаче получи прозрение. Обичаше го, защото Луис приличаше на него самия. Изведнъж чу скърцането на стол някъде в стаята. Сега успя да отвори очи малко повече от преди. Бавно, мъчително извърна глава в посоката на шума. На фона на прозореца семярна сянка наруши симетрията на хоризонталните бели штори. Силуетът порасна, когато човекът се изправи от стола и се приближи. Позна го веднага. Труден си за убиване, рече Милтън. Гейбриел опита да отговори, но устата и гърлото му бяха все така пресъхнали. Посочи с очи каната на шкафчето до леглото. Понечи да повдигне ръка, но примигна от рязката болка в нея. Проклетата игла беше като нажежена в вената му, през последните десетина години, се бе налагало да влиза в болница два пъти. Първия заради доброкачествен тумор, втория – за бедрена фрактура, но и в двата случая най-много го измъчваха системите. Странно, каза си сега, тук съм за сериозни наранявания, а ме притесняват дребни неща. Сигурно, защото са по-скоро досадни, отколкото болезнени. Но водошлият наля чаша вода, поднесе я към устните му. Докато Гейбриел пиеше, той внимателно поддържаше главата му с дясната си ръка. Това бе интимен, дори мил жест, но той подразни възрастния мъж. Преди бяха равни с Милтън в сложната вселена, която обитаваха, но вече нямаше да е така, след като бе го докосвал по този начин, който уронваше достоинството и самоуважението му. Няколко капки попаднаха върху брадичката на ранение и гостът ги пописа с салфетка. Това още повече усили гнева и на удобството на стария мъж, но направи всичко възможно, за да не ги покаже, защото то пък щеше да означава да се предаде и унижи до край. Напрегна воля и издрезгав шепот, успя да произнесе няколко думи. Благодаря. Какво се случи с мен? Имаш три рани от куршуми. Единият е минал на 2 см от сърцето, вторият близнал десния бял дроб, третият раздробил ключицата. Както и да го погледне човек, извадил си голям късмет, че си жив. И не за пръв път, ако не се лъжа, Милтън наведе глава, за да прикрие изражението си, но в същия миг Гейбриел затвори очи и пропусна жеста. От кога съм тук? От два дни. Персоналът е на мнение, че си цяло медицинско чудо. Или може би сам Бог те пази, а по устните на ранение заигра подобие на усмивка. Само, че Господ, Бог не вярва в такива като нас, рече Той, и със задоволство видя, как лицето на другия се сгърчи в гримаса. А ти защо си тук? Последните думи бяха произнесени с усилие и старият мъж се задъха. Че защо да не посетя пострадал приятел, не сме приятели? Хайде сега. Добре да почти приятели. Тук Гебриел кимна в знак на неохотно съгласие, а Милтън посочи камерата в отсрещния тавански гъл. Погледни, охраняваме те. Малко сте закъснели. Може би, но се опасявахме, че някой ще се появи да довърши задачата. Хич не ти вярвам. Няма значение дали ми вярваш. Ти ли си единственият посетител? Не, имаше и друг. Кой? Твоят любимец. Гейбриел се усмихна отново. Той смята, че раняването ти е свързано с предишните нападения, продължи Милтън. И сега е тръгнал по Дирили Хейгън. Усмивката на стария угасна и той се загледа в госта. А тепли Хейгън, защо те интересува? Не съм казвал такова нещо. Възрази Милтън и нарочно млъкна, изчаквайки да продължат да го разпитват. Но Гейбриел замълча, а по лицето му пробяга особено изражение, сякаш знаеше нещо много тайно и съществено. Другият изчака още малко но накрая не се стърпя. Ти настояваше да науча каквото мога за Ли Хейган и Николас Хойл, макар че може би вече знаеше повечето неща. Във всеки случай попаднахме на аномалия. Използвам тази дума, защото не се досещам за по-точна. Гейбриел отново премълча. Очакваше да чуе повече. Онзи тип на име Кандич не е бил наед, за да убие Ли Хейган. Раненият се замисли върху казаното. Главата му все още беше замаяна от силните лекарства и опойката. Мозъкът му действаше бавно и тромаво. Напрегна се да подреди нещата, но не успя. При други обстоятелства би се умял да направи нужната дедукция сам. И то бързо. Сега обаче му бе необходим Милтън да му подсказва. Преглътна и заговори. Тогава кого е трябвало да убие? Хойл. И го изпрати ли Хейгън? Не. Поклати глава Милтън. Някой страничен. Хойл участва в сделки с Каспийски нефт. Изглежда има хора, които желаят да го отстранят. Моят източник докладва и друго. Сблъсъците в миналото между Ли Хейган и Хойл са отдавна забравени и от двамата. Или са просто пресилени. Вероятно, никога не е имало толкова жестока вражда, както твърди Хойл. Използвали са слуховете за съществуващ между тях антагонизъм за своя обща изгода. Или сами са ги пускали. И са си сътрудничили на базата на принципа «Неприятелят на моя неприятел ми е съюзник». Да речем, че съперниците на единия търсят информация, или помощ от другия, а той съответно го е предупреждавал. Стар номер и понякога извънредно ефикасен. А имат и друг общ интерес. Обичат млада плът, при това пределно млада. Правили са си взаимни подаръци поне до момента, когато болестта на Ли Хейгън навлиза в критична фаза. Той обаче продължава да прави същата услуга на Хойл. Става дума за девствени момичета. Хойл има фобия и на тема сексуално преносими болести. А собствената му дъщеря, запита Гейбрил, Нали беше убита от другия. Ако наистина е мъртва, то най-малкото виновникът не е лихейгън, а някой друг. Евентуалната и смърт няма нищо общо с връжда между двамата реална или по-скоро измислена. Реална или въображаема. Глухо повтори Гейбрил. Чувстваше световъртеж, гадаше му се, а и болката се усили. Значи онова е било капан. Затвори очи. Беше се оказал най-обикновен дърт глупак. И то какъв? Само гледай как гори старо бонище, както гласи безизвестната поговорка. Помогни им, рече той изведнъж и сграбчи Милтън за ръкава на сакото, надвивайки болката в ръката. На кого по-точно? На Луис. И на онзи другия – Енджел. По-младият издърпа ръкава от пръстите на стария мъж и се върна да седне на стола. Няма как, рече след малко. Дори и след посегателството срещу теб, пак няма как да се намеся. Не мога да го направя. Гейбриел почувства, че напрежението в цялото му тяло расте. Отпусна глава върху възглавницата, дишането му се очисти, стана по-шумно и още по-напрегнато, като на бегач пред финала на тежко състезание. Усещаше, че краят наближава. Съжалявам, рече Милтън и се изправи. Кажи на Уили. Смъка из дума Гейбриел и усети настъпващия мрак. На Уили Бру, знаеш кой е, само това, нищо повече. Стори му се, че другият кимна. Сетне изгуби съзнание. Къщата бе на парцел от около Ака. Самата сграда бе триетажна и се простираше на площ от близо 4000 квадратни фута звезда. Дворът бе ограден с висока, трудна за прескачане ограда. Осветяваха го тела, активирани от детектори за движение, имаше и алармена система, поддържана от частна охранителна фирма със служители, които не се колебаят да стрелят по нарушители. Звезда е Димфут равно 30,48 см. Бел Прев. В къщата се намираше мъж на име Емануел Лоуен със съпругата си Селис и двете им деца Дейвид и Джули на 11 и 12 години. Преди два дни в дома се бяха нанесли още двама, които говореха рядко. Още по-рядко лягаха да спят. Тези мъже пуснаха пердетата плътно и следяха членовете на семейството да не се приближават до прозорците. Освен това, наблюдаваха околността с помощта на дистанционно управляеми камери. До сега Луис не бе попадал в същата тайна квартира. А за Близ само бе чувал. Лоуейн разполагаше с деликатна информация за неколци на централноамерикански политици, а от нея много се интересуваха едни познати на Габриел. На свой ред Лоуейн се нуждаеше от гаранции за сигурността на семейството си, евентуално и от нов живот с нова самоличност някъде достатъчно далеч от всички видове джунгли и хунти. Гейбриел бе поел ролята на посредник, а докато вървяха преговорите, Луис и Близ бяха изпратени като допълнителна охрана. За Лоуейн бе пусната поръчка от среди, силно заинтересовани, устата му да бъде затворена за винаги, преди да е успял да сподели информацията с когото и да е друг. А Гейбриел отдавна вярваше в тезата, че е най-добре сред телохранителите на подобна мишена да има хора с мисловната нагласа на професионални убийци. Близ бе по-възрастен от Луис поне с десетина години. И за разлика от младежа вече имаше репутацията на високопрофесионален наемник средица на шумели убийства зад гърба си. По същото време плъзнаха слухове, че е решил да изчезне от публичното пространство и за известно време да мине в дълбока нелегалност. Хората от тяхната професия често си създаваха сериозни неприятели и най-вече сред онези, които не правят разлика между изпълнител и поръчител. За професионалните жатвари това бе нелепо. Все едно да хвърляш вината върху карабината, куршума или взривното устройство. Както самото оръжие, така и извършителят бе просто инструмент на изпълнението а в него нямаше нищо лично. Така или иначе този вид логика бе трудно разбираема за претърпелите загуба, била тя персонална, професионална, политическа или финансова. Гейбриел обаче не бе готов да се лиши от услугите на Близ и нареди проверки относно подготовката на последния да напусне организацията, след което, изглежда, изгуби старото си доверие в него. Точно по това време се наложи на семейство Лоуейн да бъде придадена допълнителна охрана, и изборът падна върху Близ и Луис. Работата не беше трудна, по-скоро бе скучна и те убиваха времето по различни начини. Докато семейството спеше, двамата най-често разговаряха за битието на жатварите и Близ поделяше своя опит. Даваше на Луис съвети, разясняваше му тайните на снайперското изкуство, защото бе един от най-добрите в тази област. Разказваше за происхода на думата «снайпер» през 19 век в Индия при лова на дивеч и птици или Захирам Бердан, инженер и офицер от гражданската война в Америка, развил и усъвършенствал снайперската техника. Още по-интересни бяха фактите около английския майор Хескет Причард организирал пионерска школа за разузнавачи, наблюдатели и снайперисти през Първата световна война. Тя била първата контрамярка срещу акциите на елитните германски снайперисти и избили немалко британски войници. Близ знаеше много и за съветските майстори-стрелци през Втората световна война както и за неудачите на американците в това отношение. Според него отговорните армейски фактори все още не бяха разбрали, че да въоръжиш един отличен взводен стрелец с оръжие от типа на М1, м 1 с или М1903 съвсем не знаци, че създаваше снайперист. Луи слушаше внимателно и попиваше всичко. Бързо схвана, че е задължително да култивира в себе си ценените в един снайперист качества – наблюдателност и инициативност – Стабилност и желязна самодисциплина. Даде си сметка също, че има смисъл да работи постоянно върху уменията си, да постигне върхова форма във всяко едно от тях, а идея запази. Осъзнай огромното значение на отличната физическа кондиция. С нея вървеше самоувереността, издръжливостта и съвършеният самоконтрол. По същата причина не пропуши. Представяше си как проклетата Тютюнджийска кашлица го издава в засада а неодържимото желание да запали го прави уязвим, нервен и раздразнителен. Всеки подобен порок би имал отрицателно отражение върху способностите му като изпълнител, най-вече върху емоционалния баланс, предизвиквайки, например, тревога или огризение в мига, когато се налага да убие. Най-сетне близ му отвори очите и за друг изключително важен професионален фактор – умението да се откаже от изпълнението, ако в съпровождащата го ситуация нещо куца. На жаргона на професионалните убийци това се наричаше отказ. Жатварите, включително с най-паристите, са инструменти на сгодата, на благоприятната възможност, казваше Близ. Особено важна е подготовката. Всички аспекти на изпълнението да са изпипани и когато настъпи благоприятният момент. Жатварят да е 100% готов. Всъщност, добрата подготовка е майката на сгодата но понякога намесата на неочаквани фактори я провалят. В такива случаи не е разумно да се рискува. Ще се представи и друга възможност, особено ако изпълнителят владее умението да изчаква. Следващият ключов момент бе интуицията на истинския жатвар. Обадили се тя с тревожни сигнали, най-добре е да зарежеш всичко и да прибегнеш до отказ. Близ разказа на младежа за подобен случай в Чили. Мишената му била вече закована в кръстчето на снайпера. Пръстът му обирал спусъка, когато най-неочаквано един от охраната се извърнал и погледнал право в прозореца на сградата, където се намирал той. Близ знаел, че би трябвало да е невидим за бодигарда. Било тъмно, той, облечен в черни, на отразяващи светлина дрехи, прозорецът отлично камуфлиран, сградата анонимна, мястото и времето отлично подбрани. Дори карабината била почернена със специален материал. Нямало начин охранителят да го забележи. И все пак, Близ дори и не се поколебал а незабавно се изтеглил. После се изяснило, че е имало предателство и му бил поставен капан, но успял да се измъкне от сградата секунди преди клопката да се затвори. Изоставяйки снайперската карабина, Гейбриел взел незабавни мерки, предателят да бъде намерен и съответно санкциониран. Помни добре, бе подчертал Близ, имаш само един живот. Твой дълг е да го удължиш максимално. Номерът е да се научиш да усещаш необходимостта от отказ. Така разговаряха до онзи фатален момент. Семейство Лоуин спеше. Бащата и майката в стая на втория етаж, децата в съседната. Третият етаж бе празен. Те дежуряха на първия. Проверяваха ги през половин час, като се редуваха. Радиото предаваше музика на Кони Франсис Звезда, записи от стар концерт. Близ обичаше тази музика. Луисия търпеше от уважение към по-възрастния колега. Звезда поп-рок певица от 50-те години. Бел Прев. Удари два през нощта. Беше време за проверка и ред на Близ, който тръгна към втория етаж. Минаха 5 минути, 6-7, но той не се връщаше. Луис стана от стола и излезе в коридора. Близ? Къде си? Какво става? Извика оттам. Отговор нямаше. Опита Локи Токито, връзка не се получи. Измъкна пистолета от кобура и изтича по стълбището нагоре. Завари вратата на детската стая отворена. Дребните фигурки на леглата, завити с чершафи. Нощната лампа на стената бе изгасена. Но миналия път, когато мина от тук, тя светеше, запали я. И веднага видя кръвта по чершафите. Една от възглавниците лежеше на пода, пробита на две места. От дубките се подаваха пухи пера. Луис пристъпи към първото легло, отметна чершафа. Дейвид Лоейн беше мъртъв възглавницата, цялата в кръв. Сестрата лежеше до него, застреляна в гърба. Луис реши да се обади за помощ, сетне замръзна на място. В съседната стая се чуха нечии стъпки. Загаси лампата и се прокрадна към междинната врата, която заеше полуотворена. Побутна я бавно навътре, изчаквайки с допрян в стената гръб. Нищо. Влезе в стаята и в същия миг към него залитна женска фигура. Кремавата нощница на Селис Лоайн беше подгизнала в кръв, в гърдите изееше заеше рана. Съпругът лежеше мъртъв върху леглото отзад. За миг Луис помисли, че тя протяга ръка към него за помощ. След секунда проследи погледа й. И и разбра, че се опитва да стигне до децата си, за да се погрижи за тях. Хвана я с едната ръка. Успя да я задържи права. Жената го погледна и отвори уста в опит да проговори. В очите й светеше отчаяние, сетне то огасна, а с него и животът в нея. Луис долови стъпките отзад, прекалено късно. Опита да се извърне, но усети пистолетното дуло в тила и се отказа. Недей, обади се гласът наблиз. Защо? Запита Луис. За пари, какво друго? Последва отговорът. Ще те намерят. Няма да ме намерят. Клекни. Луис си каза, че настъпва последният му миг и решен, че няма да умре на колене, се извъртя светкавично, натискайки спусъка. Но близо изпревари. А сетне всичко потъна в мрак. 17. Уили Броярно настояха пред Луис да отворят сервиза отново. Той се възпротиви, защото се опасяваше за сигурността им. Двамата обаче упорстваха до край. Не виждаха себе си в друга роля, освен да свещено действат в любимия автомобилен рай. Уили изтъкна, че имат поети ангажименти. Множество коли очакват поправка. Сроковете изтичат. Обещанията висят неизпълнени. Арно запя друга песен, че от безделие не можел да спи. Откъснат от обстановката в гаража и ежедневната рутина, запълвали живота му години наред, Уили отново бе започнал да се притеснява прекалено много при него бездействието водеше до тревожни мисли и съжаление по повод редица изгубени неща. От тук идваше и потикът да пие. Да удари едно-две, сетне още и още, да удави лошите мисли, да подобри настроението. По природа бе самотник с роля, за която бе просто създаден. В зацапания работен гъщеризон, с грес по ръцете, надвесен над някой двигател, да води с машината интимна беседа. С този образ бе познат на клиентите ексцентричният, винаги добродушен собственик на сервиза. Извън него той просто не можеше да бъде Уили Бру. Ето защо двамата с Арно висяха в гаража и в събота и в неделя почти без изключение. Радиото свири в офиса, те бърникат в поредния автомобил, омацани от главата до петите, но щастливи и най-вече спокойни. Работа имаше винаги и предостатъчно. Репутацията им бе отлична, напливът на клиенти никога не секваше. А Уили тееше и отдавнашна амбиция да върне дадения му преди много години заем. Благодарен беше за голямата услуга на времето, но мразеше финансовите задължения. Парите хвърлят сянка върху всяко приятелство, а отношенията с Луис бяха от по особени по-особени. Знаеше с какво се занимава той, но трябваше да се прави, че не знае. Бе наясно с убийствата и кръвта по ръцете му, а трябваше да се преструва, че това не го засяга. Неодавнашната случка и фактът, че почти бе загубил живота си, правеха връзката с него още по-проблематична. Но Уили съзнаваше, че тя никога няма да бъде прекъсната, поне не изцяло, защото нещата, които ги свързваха реално, съвсем не бяха само финансови. В същото време си даваше сметка, че върнали парите, това би било заявка за бъдеща независимост. И тайничко в себе си се надяваше, че ще дойде мигът на една по-трайна раздяла. Но в момента дългът не бе начало на дневния ред. Отново заобиколен от познатите миризми и предмети, механикът бе потънал в работата, опитвайки да забрави случилото се. Тук бе в стихията си, винаги истински целеустремен, винаги силен. Това бе особено важно след онзи инцидент. Собствената му светая светих бе осквернена и той интуитивно се стремеше да възстанови статуквото. Използвайки сервиза за истинското му предназначение, двамата с Арно на практика пречистваха омърсяването. А бяха успели да убедят Луис с помощта на Енджел, който застана на тяхна страна. Понякога Енджел се опълчваше на партньора, най-вече когато преценеше, че така му помага да заеме по-реалистична позиция. В такъв случай можеха да се сдърпат и да стигнат до сериозно скарване, но накрая винаги се сдобряваха. В това отношение приличаха на всяка друга гей двойка по света. Но Енджел разбираше Уили по-добре от Луис, най-вече защото отдавна съзнаваше жизнената важност на сервиза за него. Сега си даде и сметка, колко го бе оплашило, но и разгневило посещението на двамата убийци. И беше сигурен, че в крайна сметка, пред едно продължително и фатално боледуване от дома Монтьорът винаги би предпочел да умре от насилствена смърт в гаража. Енджел си я представяше, например, под вдигнат на крикове екстравагантен Плимут Фюри, модел 1962 година, или двуместен доч Роял от 1957 година. Защото един автомеханик истинско призвание винаги изпитва нещо специално към изключителния автомобил. Той е като привличане, много подобно на сексуалното. Същата вечер минаваше 10, но те още работеха, без да се смущават от късния час. Радиото свиреше. Станцията пускаше старо злато, Боби Дарин, Тенеси Арни Форд, Алвин и Чип Мънкс, все от 50-те и 60-те години. Подборката не бе по вкуса на Уили, но той си мълчеше. Във всеки случай, чашата на търпението преля, когато Арно запя фалшиво, надвиквайки Чипмънкс. Хей за Бога, спри се! Не се стърпя шефът. Кое да спра? Да пееш? Че аз пея ли? Дявол го взел, прав си, това не е пеене. Пей нещо читаво, не с шибания Алвин и някакви си изроди. С Дейвид Севил, а... Лукаво завъртя очи Арно. Кой? Глей, шефе, той е солистът на Чипмънкс. Алвин е измислено име. Ето на, не знаеш, а вряскаш а преди него беше Розбаг да арменец от Фресно. Фресно в Армения ли е, бе, идиот? Не бе, казвам ти, че е роден във Фресно, иначе си е от арменски происход. Боже, ама ти съвсем си ушешавил. Гериатрията, брат ми е ковти нещо. Гериатрия, педиатрия, дрън, дрън. Само такива ги знаеш. Нищо полезно. Кофалницата ти е тъпкана с ненужни неща. А иначе да стигнеш до скоростната котия на Доджа, ти трябва географска карта и ядене за пет дни. Щом съм толкова кофти механик, защо ме държиш? Уволнявал съм те цели три пъти. Е, а сетне, защо пак си ме вземал? Щото си ефтин. Зле работиш, ама разходите са ти малки. Нали все с буклуци ме храниш? И то малки порции, откликна Уили и двамата се разсмяха от все сърце. Такива си бяха, беззлобни един към друг, истински другари. Смехът им още отекваше и съглите на гаража, когато Уили неочаквано взе гаечен ключ и отчетливо почука три пъти по металния тезгях. Това беше новоговорен сигнал. Потенциална опасност. Арно грабна бейсболната бухалка. Вече я държеше постоянно под ръка. Уили пъхна ръка в джоба и стисна компактния браунинг, неотдавнашен подарък от Луис. Арно на остри уши и сега ясно чу почукването. Някой беше отвън в мрака, вероятно искаше да влезе. А напоследък държаха вратата постоянно заключена. Мамка му рече Арно, кое време е, а Уилис измъкнат пистолет за крачи към вратата и надникна през плексигласовото прозорче. Сетне натисна ключа за външното осветление. Отпред стоеше мъж в дълга връхна на дреха с ръце в джобовете. Въоръжен ли беше? Кой знае? Вие ли сте Уили Бру? Попита мъжът. Аз рече механикът кратко. Не беше от онези, дето говорят без мярка. Нося съобщение за Луис. Не познавам такъв. Мъжът се доближи плътно до вратата. Почти допря лице и заговори тихо, сякаш не беше чул какво е казал Луили. Предавам съобщение от неговия ангел-хранител. Луис знае за кого става дума. Кажете му да зареже задачата и незабавно да се връща заедно с приятеля си. Нужен е отказ. Той ще разбере. Кажете му още, че Хойл или Хейган играят в комбина. Запомнихте ли? Някакъв вътрешен глас прошепна на Уили, че непознатият се опитва да направи услуга на Луис, колкото и объркано да звучеше предаденото послание. И да продължава да отрича връзката си с Луис, ще бъде безполезно. Може би дори ще нанесе вреда. Щом като е толкова важно, защо не му го кажете лично?, запита механикът. Няма как, отвърна онзи отвън. Намира се някъде извън обхват. Затова обадили ви се, предайте му думите ми. Тук никога няма да се обади, поклати глава Уили. Той така не работи. В такъв случай, изобщо не го чакайте. Няма да се върне, отсече мъжът и си тръгна. Монтьорът се поколеба само за частица от секундата. Сетне отключи вратата и изтича след него, като прибра оръжието в джоба на комбинезона. Настигна го на улицата. Посетителят тък му протягаше ръка към задната врата на лъскав черен автомобил. Беше Линкълн, спрял така, че да не се вижда от вратата на сервиза. В същия миг от шофьорското място изкочи едър млад мъж с хладни сиви очи и бръкна в пазвата на сакото носеше официален тъмен костюм и съвсем не приличаше на шофьор. Уили благодари на Бога, че се бе досетил да прибере Браунинга и веднага протегна ръце в страни, максимално далеч от джобовете. Хей, секунда! Моля! Викна той и непознатият се извърна. Кой сте вие? Казвам се Милтън. Луис ме познава. Но това не върши работа. Нямам връзка с тях двамата. Вие не можете ли да направите нещо? Не. Но аз не зная дори къде се намират. Рече Уили, и веднага долови унизително умолителната нотка в гласа си, но не изпита срам. Наистина Енджел бе споделил нещичко с него, но то не казваше много. Дори го очуди, че му се доверява подобна информация, но пък в оня момент не му беше до такива неща. Единствената му мисъл бе час по-скоро да се завърне в любимия сервис. Всъщност знаеше името на град на север. Но какво би могъл да направи сам? Беше просто един застаряващ, пълен мъж в гъщеризон с пистолет, който не би желал да използва. Обаче след Арно, Луис и Енджел бяха най-близките му хора. Каквито страхове и резерви да имаше спрямо тях, те го бяха спасили на времето, бяха му правили услуги и в по-късни години. Не хранеше иллюзии, че Луис бе проявил алтруизъм. Не, чисто и просто му е било изгодно не друг, а или да остане в сградата, станала негова собственост. А за причините не се и досещаше, но му бяха помогнали да запази онова, което ценеше най-много на света. Това се бе случило преди много, много време, а днес ситуацията бе по-различна. Обаче те се държаха като истински приятели. Платиха разноските на празненството за рождение му ден. Направиха му и изключителен подарък – часовник Ролекс, модел Сабмаринер Ойстър. Никога не бе притежавал такава вещ. За миг бе понечил да я скрие при най-ценните си неща, но Сет не размисли. Ще го носи докато е жив и ще му се любува. Беше им длъжник и трябваше да им помогне на всяка цена. Дори и това да значеше да клекне на колене по средата на улицата и най-унизително да моли и някой непознат. В същото време посетителят изглежда, промени решението си. Целта им е да убият човек на име Артер Лихиган. Той живее в североисточната част на щата Нью Йорк, в северен Адирундак. Е, сега вече знаете къде се намират. Какво ще направите по въпроса? Сетне отвори вратата и се качи в автомобила. Мъжът с хладните безизразни очи остана навън още малко, вперил тежък поглед в уили. После седна на волана и потегли. 18. Заключиха вратите на сервиза. Изгасиха радиото, после и лампите около вдигнатите на хидравлични крикове две машини, които ремонтираха. Автомобилите останаха сами в мрака, две тъмни маси като забравени на операционните маси пациенти. Уили и Арно се прибраха в малкия офис, задръстен с фактури, надраскани на листчета бележки и зацапани с машинно масло картонени кутии с резервни части. Тук имаше само един стол и на него се настани шефът. Помощникът, дребен, с несъразмерно едра глава, седна направо на пода. Уили си помисли, че прилича на Гаргойл, фантасмагорична готическа гротеска, сякащо ку-що свалена от покривните егли на някоя стара сграда. В ръцете им се появиха чаши, наляха си бърбан. Мейкър с Марк. Сега повече от всеки друг път бе време за нещо по-силно. А може да не е толкова зле. А, замислено рече Арно. И друг път са изпадали в кофти ситуации, пък са се измъквали. Думите му не звучаха бодро. В тях се долавяше тревога. Уили отпи глътка и направи физиономия. На вкус беше отвратително. Защо ли държеше такъв буклук? Подарък от доволен клиент – Ама не ще да е бил сериозно благодарен, щом не е купил по-добро качество. Още на времето смяташе да изхвърли шишето, ама все си казваше, че може да му дойде ред. И ето, точно така се бе получило. В края на краищата няма ли начин да се обадим на ченгетата? плахо добави Арно. О, не, искам да кажа, ще измислим някакво обяснение и с челото на помощника се сбърчи в размисъл. Сякаш вече съчиняваше нещо, което да звучи достоверно за предполицията. Иначе пък сами с нищо не можем да помогнем. Ти поне можеш да стреляш. А пък мен, и за това не ме бива, Уилик имаше тъжно в знак на съгласие. Виж, не ме разбирай погрешно, продължаваше Арно. Бих направил всичко, което кажеш, но аз само от коли разбирам. С какво можем да бъдем полезни? Кажи де, гади ми се от това. Избухна Уили и избута чашата в страни, но не стана ясно какво има предвид уискито или ситуацията. Сетне затвори очи и стисна глава с двете ръце, при което пръстите му почти побеляха от напрежение. Арно се загледа в работодателя и по лицето му се изписа искрено съчувствие. Вярно би било да кажем, че го обичаше от все сърце. Безусловно и предано, макар че не би посмял да го изрече на глас, защото шефът не търпеше подобни лиготии. А му бе дал работа и му бе помагал стотици пъти. В сервиза се чувстваше като у дома си, дори повече, отколкото в претъпканото с книги и периодика апартаментче. Уили уважаваше уменията и знанията му макар че рядко го показваше с жестове или с думи. Беше и най-добрият му приятел, всъщност и единственият. Когато майка му почина, беше се обърнал към него за помощ. Заедно отнесоха ковчега и до гроба, те бяха и единствените опечалени хора там, като изключим професионалните лица. Уили бе най-качественият механик, когато познаваше, беше и най-честният човек на света. За него би направил всичко, би дал всичко, ама просто всичко и живота си дори. Но не и за Луис или Ейнджел. Втория харесваше, той винаги се държеше приятелски, човешки, естествено. Не и първият. Него не го харесваше. Той имаше ужасяващо излъчване и го плашеше до полуда. Съзнаваше, че е човек, когато би трябвало да уважава. Влиятелна, силна, при това смъртоносна личност. Само, че далеч повече уважаваше Уили. Той безпечелил този респект с делата и най-вече с човечността си. Луис внушаваше уважение. Но и страх, все едно, че имаш на среща си пантера, защото само идиот би пренебрегнал нещо толкова реално опасно. Но това не означаваше, че трябва да другарува или съжителства с такъв хищник. Отлично помнеше разговора с Уилионази паметна сутрин. Пристигна в сервиза с нагласата, че този е последният му работен ден. Шефът обаче го посрещна с кафе и прясно изпечени понички. Целият офис приятно ухаеше на тях. Сетне му разказа за Луис и неговото предложение и изложи убеждението си, че няма друг избор, освен да приеме. Точно така се бе изразил, отлично помнеше. Приема заема, защото няма как, но го прави с нежелание, кажи речи на сила. Уили бе достатъчно печен в житейско отношение, за да знае, че никой не прави подобни благодеяния безкорисно и без определени условия. По това време Арно изпитваше голяма благодарност, че запазва работата си и не даваше и пет пари какъв е човекът отпуснал заема. Ако ще да и срога, и купита голяма работа. Това отношение се промени след като се запозна лично с Луис и усети физическото му излъчване. А то щеше да хвърля постоянна сянка върху това, което преди появата му бе напълно нормален, законен бизнес. Присъствието на Ейнджел до някъде смекчи ситуацията, но страшната сянка остана и двамата суили работиха под хладното и було в продължение на много години. И по този повод Арно негодуваше постоянно, макар и тайно. Сега Луис и Ейнджел бяха в беда. Арно знаеше, че предприятите от тях действия са в отговор на случилото се по-рано. Разбираше, че не са имали особен избор в това отношение. Даваше си сметка, че сигурността на Уили и неговата собствена до голяма степен зависят от техния успех и собственото им оцеляване. А в същото време се страхуваше. Съзнаваше, че надвисналата заплаха е ответна мярка срещу минали действия на Луис. Никой не убива, ей така, без нищо и не искаше Луис и Енджел да умират, но му беше ясно защо някой друг желая тяхната смърт. Внезапно Уили се изправи и трескаво започна да рови в купищата бумаги по бюрото. Избута в страни котия с болтове и гайки, тя падна на пода и се разсипа. С нея се разпиляха и цял куп неплатени сметки, но този път намери онова, което търсеше. Беше парцаливото тефтерче с адреси и телефони. Разлисти го и се спря на сектора на П. На кого ще се обаждаш? Любопитно запита Арно, дори се опита да се пошегува. Да не би на някоя ченге, а по лицето на Уили заигра странна усмивка. Това не се хареса на помощника. Той си каза, че шефът май започва да изкокоригва. В известен смисъл на думата, да, бе тайнственият отговор. Сетне взе химикалка и започна да пише номера. Първо едно, сетне 207 и тогава Арно се досети с кого иска да се свърже. Наля си уиски, доля и на Уили. Е, късмет, вдигна чашата той. Ще вика детектива, значи нещата определено ще загрубеят. Само дано да не пострада той или Уили. Последният тръгна към бара на Нейт, за да се обади оттам. Опасяваше се, че ФБР подслушва телефонната линия на сервиза. А може да са му поставили скрит микрофон в офиса. Но пък въпреки ужасната бъркотия, там познаваше до сантиметър своята територия. И най-малката промяна би привлякла вниманието му. Телефонът обаче бе съвсем друго нещо гледаше телевизия редовно, знаеше, че техниката от времето на студената война бе останала безвъзвратно в миналото. Отдавна вече нямаше нужда да пъхат разни устройства в слушалката. Сега разполагаха с невероятни възможности. Могат да познаят и какво си закусвал, например, насочват някаква джунджурия към корема ти и готово. И с GSM-а трябваше човек да внимава. Луис му бе обяснил колко лесно е да го засекат защото апаратчето действа като портативен електронен маяк дори и когато е изключено. Затова единственият номер да се направиш невидим е да извадиш батерията. Тези неща безпокояха Уили повече от всичко друго. Вярно, не би отишъл да живее някъде в изолация на майната си, но пък не му се искаше да улеснява копойте от явните и тайните служби. Ужасно ненавиждаше възможността някой да го подслушва и следи къде ходи. При това съзнаваше, че поради връзката му с Луис може да разследват евентуално и него. Значи си струваше човек да е предпазлив. Когато влезе в бара, Нейт махна с ръка в знак на поздрав, но Уили отвърна само с гримаса, защото мислеше за друго. Едно кафенце, предложи Нейт. Налага ми се да използвам твоя телефон. Помоли Уили и кимна към задната част на бара, където бе насядала шумна компания млади жени, в съседство с тения монетен апарат. Нейт долови напрежението в гласа и изражението на новодошлия. Ясно бе, че има спешна нужда да води дискретен разговор. О, да! Разбира се, влез в офиса и затвори вратата. Уили благодари и бързо се вмъкна в уютното помещение. Телефонът бе стар, с шайба и той изруга. Веднъж да бърза и да му се случи такава антика. Първо набра службата за телефонни услуги и остави съобщение за Луис и Енджел. Формулира го с точните думи на Милтън и термина отказ, с надеждата, че все някой от двамата ще провери дали има нещо за тях. Сетне не се обади в Мейн. Детектива не си беше у дома, затова реши да го потърси в портландския бар, където работеше сега. Как обаче се казваше пустото заведение? Загуби време, но се сети голямата изчезнала мечка. Номера взел от 411. Отсреща отговори жена. Каза му да почака. Някъде отзад приглушено звучеше музика, Уили се притесни още повече. След малко Паркър се обади. Уили Брусъм рече механикът задъхано. О, здравей, Уили! Как я караш? Горе, долу, долу, горе. Не си ли чел вестници? Не съм, бях извън града за известно време, но открито. Току-що се връщам. Защо? Уили му предаде на кратко случилото се. Детектива слушаше търпеливо, без да го прекъсва. Биваше го заслушател, не задаваше излишни въпроси. При това бе удивително спокоен и в това ужасно приличаше на Луис. Знаеш ли къде се намират? В северната част на щата. Някъде около Масена. Човекът, който ме предупреди, спомена името Артер Лихейган. Имаш ли указания какво да правиш, ако нещо се обърка, само за служба телефонни услуги? Оставям съобщение, те си го получават. По принцип, когато пътуват, проверяват на всеки 12 часа. Вече го направих, но не зная кога и дали са го получили. И виж, не зная как да постъпя. Не е редно да седим и да чакаме. Детектива отмина последните думи, при това дори и не запита за GSM. -и. Просто знаеше. Повтори името, което са ти предали. Ли Хейгън. Артер Ли Хейгън. Добре, ти в гаража ли си? Не, от нейт се обаждам. Мисля, че ми подслушват телефона. А защо така мислиш? Уили допълни предишния си разказ с фактите около посещението на федералните агенти. ХМММ. Дай ми номера, откъдето звъниш. Уили го продиктува, сетне затвори. В същия миг на вратата се почука тихо. Влез, показа се Нейт. Носеше чаша с два пръста бренди. Рекох си, че ще имаш нужда. Заведението черпи. Уили благодари, но отказа алкохола. Не бива, очертава се дълга нощ. Да не е убит някой? За сега не, отвърна механикът. И дай Боже, нещата да останат в същото положение. Час по-късно се завърна в сервиза. Арно беше в офиса но бутилката с уискито бе прибрана и миришеше на прясно сварено кафе. «Искаш ли?» – запита помощникът. Разбира се, Уили огледа лавиците. Търсеше атласа на Националната автомобилна асоциация. Намери го и разлисти картите на северните райони в щата Нью Йорк. Арно наля кафе в голяма керамична чаша, добави мляко и я побутна към дясната ръка на шефа. Е, и, запита той, налага се да пътувам. Там ли ще ходиш? Ами да, Смяташ ли, че идеята е добра? Уили помисли секунда. Две, сетне не отсече. Не, вероятно не. Детектива ще дойде ли? Да, с кола ли? Да, не е ли по-добре да вземе самолет? За по-бързо, с оръжие на самолета е ли, не става брат ми. Арно премълча, а Уили се огледа. Какви дрехи да вземе? Да свали ли комбинезона? Но с него се чувстваше най-добре. Затова реши да облече отгоре старото яке. Ти стой тук, чуваш ли? Нареди на помощника. В случай, че се обадят. Вече ти казах, че никъде няма да мърдам. За такива неща не ме търси. Рекох си, че поне ще предложиш да помогнеш. Поклати глава Уили. Ей така, от кумова срама, ако не за друго. Както в уестърните. Не дей така, шефе. Ти скандинавски уестърн гледал ли си? Май не, отвърна Уили и махна с ръка. Излязоха през задната врата на сервиза. Там стоеше старото му шелби. На външен вид изглеждаше скапан, обаче, и двамата знаеха, че едва ли в Нью Джерси има по-добре поддържан автомобил. Е, хубаво, рече Уили. Арно кимна, но не посмя да направи нищо повече. Искаше му се да го прегърне, да го потупа по гърба, да каже една мила приказка, но знаеше, че няма да се получи. Затова само стисна ръката му и го посъветва да бъде внимателен. Ти да се грижиш за сервиза, наставнически отвърна Уили. И слушай сега внимателно. Ако нещата се сговнят, Просто заключваш и се разкарваш от тук. Сетне ще се обадиш на моя адвокат. Старият Фридман знае какво да прави. Споменат си в завещанието ми. Умра ли няма да имаш грижи? Арно се ухили. Ех, шефе, защо не си казал, бе? Да да знаех, до сега да съм те гътнал. Ами, щеше постоянно да мрънкаш, да ти дам парите предварително, нали? Бог да те пази, шефе. Ще ме пази той. И да не плащаш сметки, докато ме няма, чуваш ли? Уили се качи в колата и запали. Махна за сбогом от прозореца и натисна гаста. Арно се върна в офиса и забеляза, че кафето му не е докоснато. Това го натъжи. Пътят на север бе дълъг. Трябваше някъде да направи почивка. Блазнаше го да се отбие за кафе или нещо безалкохолно, но знаеше, че не може да разчита на пикочния си мехур. Сетне ще му се налага да спира на всеки 20 минути, за да се облегчава. Слушаше радио с носталгия, докато сигналът започна да заглъхва. Порови в жапката, Откри стара касетка на Тони Бенет и пусна нея. В стомаха усещаше неприятно стягане. Отначало си каза, че от страх, после реши, че е симптом на нетърпението, с което очаква развръзката. Прекалено дълго бе живял заседнало, без да променя динамичния си стереотип, без да се лишава от любимите неща, но и без да си позволи динамика, нещо извънредно, да речем по-палаво. Смяташе, че това време безвъзвратно е отминало, останало в младостта. И ето сега се задаваше възможност да го направи. Опипа Браунинга в джоба на гъщеризона. Този път му се стори малък и лек за сериозна работа, в същото време, като че излъчваше топлина и особена сила. Опита се да си представи как го използва. Знаеше, че е оръжие за убиване отблизо, само че до сега не се бе случвало да гледа човек в очите и да стреля в него. Помисли за смъртта. Не, че го беше страх. Не, сигурен беше в това. Не го плашеше фактът, че няма да го има повече на този свят. Обаче начинът на разделата с живота е съвсем друго нещо. Е какво толкова. Нали е на възраст, когато човек вече възприема смъртта като обективна реалност, не като абстрактно понятие. Най-много се притесняваше да не подведе Енджъл и Луис или детектива. Не биваше да става така. Моляше се Бог да му даде сили и кораж да се справи с всяко предизвикателство бе изчислил, че са му нужни около 6 часа от Куинс до мястото на срещата с детектива. Пътят до там минаваше предимно по магистрали, затова средната му скорост не падна под 80 мили в час. Сетне сви по шосе 87, където и теренът, и пътят бяха далеч по-лоши. Затова трябваше да намали. По магистрала с 6 платна човек просто не забелязва природата. Там рядко може да се види и убито от автомобил животно. По второстепенните шосета природата те притиска от двете страни. Дърветата сякаш протягат клони към колата, единствените светлини са твоите и от блясъкът на монтираните в настилката светлоотражателни тела. По едно време заваля, дъждовните капки почукваха в прозореца и играеха в двата лъча на фаровете. Нещо доста едро и тъмно над свят прелетя, ниско и без малко да се удари в предното стъкло. Помисли си, че е прилеп, но си даде сметка, че толкова големи прилепи няма, освен в научната фантастика и филмите на ужасите. После се досети, че сигурно е тръгнал на лов бухал. Изпита странно удоволствие. До сега бе виждал такива птици само по телевизията или в зоологическата градина. Но дори и там не би могъл да си представи колко огромни изглеждат те в нощен полет на живо. Въздъхна с облегчение, добре, че се разминаха, иначе това чудовище кувиш отнесло предния прозорец, а с него и главата му. Уили беше градски човек, по-точно нюйоркчанин. Прострялата се на шир и длъж зеленина но около бе за него сравнително рядка гледка. Не че бе лишен от нормалния човешки усет към природата. Но Нью Йорк бе различен от другите щати. Обликът му се определяше от гигантския едноименен град, за разлика от което и да е друго място в страната. Споменете ли Нью Йорк пред някого, било американец или чужденец. Той ту такси си представя небостъргачи, жълти таксита, бетон и стъкло, но едва ли ще се досети за планините Адирондак, реката Сейнт Лоранс, водопадите, гъстите гори. Хрумна му, че Ейнджел и Луис са минали по същия път и сега той върви по дирите им. Мисълта дойде с прилив на прясна енергия и като че подсили решимостта му. Погледна километража и си даде сметка, че има не повече от час до мястото на срещата. Отново усети същото стягане в корема. А пистолетът сякаш натежа в джоба му, погледна напред и натисна гъста. 19, както и приятелите му преди него, Уили мина през поредицата градчета и гори, за да навлезе в район с множество мотели и казина недалеч от канадската граница. Тук бе идвал само веднъж, и то преди много години, на път към Ниагара по време на Медения месец с съпругата си. Сигурно е бил откачен, но пък какво ли не прави любовта? Освен това, тогава и той, и жена му не бяха особени почитатели на лятото. Тя бягаше от градските жеги, а на него му бе дошло до гуша от вьетнамския зной и постоянното потене. Ниагарската гледка му се стори наистина величествена. Макар, че проникналият дълбоко в костите му мраз, би трябвало да го предупреди за бъдещето на семейния живот. Госпожата пък бе заявила, че водопадите сигурно са още по-красиви и неотразими зиме, заобиколени от лед и сняг. Днес, давайки си сметка за всичко, което се бе случило в последствие. Уили си каза, че още тогава е трябвало да я напъха в голям варел и да го засили в бушуващата водна стихия. Веднага зърна му станга на детектива. Беше на паркинга на мечешката барлога, ресторант и любима спирка на тираджиите на около десетина мили от масена. Погледът му се задържа върху колата с гордост и удоволствие. Нали той му я беше намерил, при това здравата бе смъкнал продажната цена. В сервиза я разглоби част по част. Замени всичко износено ново, настрои двигателя да работи като часовник. В момента се чувстваше като учител, който среща любим бивш ученик и се наслаждава на големите му успехи в живота. Тръгна срещу мустанга, почти очаквайки колата да го познае и радостно да му би бипне. Обиколия няколко пъти, надникна в купето и кимна одобрително. Изглеждаше почти перфектно, като се изключат няколко дребни дръскотини по боята и леко износените грайфери на задните гуми. Искаше да надникне и в двигателя, но сега не му беше времето. Вероятно и в мен се намират добри механици, но бе сигурен, че никой не обича своите коли като него самия. Потупа предния капак, както се гали любим кон и влезе в ресторанта. До вратата зад стъклени витрини се кипреха няколко препарирани мечки. Когато доближи, забеляза, че тук там козината им е окапала. Кой знае защо, това го потисна. Побърза да се отдалечи. Минаваше 6 часа, отвън вече леко светлееше. Дъждът без приял, но небето си вееше смръщено, сигурно пак се канеше да вали. Мечешката барлога се оказа голямо заведение. Но половината се парета бяха вече заети, някои от клиентите закусваха, други пушиха. Уили се понамръщи, но нюйоркските забрани не въжаха тук. И аз се опитай да запалиш в Нюйорско заведение. Веднага ще връхлети някое ченге, ако разбира се, преди това не скочат да те бият изнервени посетители от съседни маси. Детектива седеше в дъното на залата, в червено сепаре, с възглавници от изкуствена кожа. На прозоречния перваз до него имаше направена от дървени стърготини имитация на купа с едно забити отгоре миниатюрни бостанско плашило и пластмасови тикви. Паркър бе в тъмно сини джинси, черна тениска, черно яке военна кройка. Не беше свалил якето, въпреки че помещението беше добре затоплено, защото отдолу носеше пистолет. След като щатската полиция бе отнела разрешителното му, би трябвало да е предал всичките си оръжия. Механикът обаче знаеше, че това въжи само за официално регистрираните. Защото както Луис, така и детектива не бе човек, който декларира всичко, което притежава. На масата пред него стоеше чаша кафе и остатъци от порция Хемендекс. Уили седна от среща и келнерката се появи веднага. Поръча кафе и препечени филийки, но не чувстваше глад. Не беше и много уморен. Това го изненада но обикновено спеше по 4-5 часа на денонощи. Видях, че не можа да отминеш мустанга, без да му се порадваш. Засмя се детектива. Колите са ми като деца. Отвърна монтьорът. Все едно при мен се раждат. През ръцете ми минават и винаги ми се е искало всички да са добри към тях. В същия миг видя, че Паркър примигна. Думите му, като че попариха усмивката му. Изруга се мислено. Не биваше да говори за деца. Човек, загубил дете, винаги носи незараснала рана. Как работи двигателчето? Създавало ли е неприятности? Залита тромаво, бързайки да стъпи на по-безопасна почва. Не върви отлично. Е, да, като не стрелят по него. Не бе забравил, нито простил на паркър за предишния му станк, също доставен и прецизно ремонтиран от него. Някой обаче го бе направил на решетов, отдалечен, забравен от бога, град в Мейн, и ремонтът се оказа просто невъзможен. Уили настояваше да му го докарат в Куинс. Беше готов да плати и разноските но Ейнджел прецени, че идеята не е добра. Знаеше, че гледката ще бъде прекалено шокираща за него. Все едно, че вижда любим приятел в ковчег. Старая се да избягвам престрелките, поне когато е възможно. С извинителен тон рече детектива. Уили се поблазни да отвърне. Аха, стараеш се. Вятър, нали те зная. Но успя да надвие себе си. Паркър неудържимо привличаше куршуми, ножове юмруци, и умруци, изобщо всичко, което може да причини тежка телесна травма и в момента му се струваше напрегнат, готов за сблъсък. Закуската пристигна и за миг отвлече мислите му в друга посока. Кафето беше вкусно и силно. С благодарност отпи, усещайки как организмът реагира на прилива на захар и кофеин. Тук може ли да говорим? Запита той след втората глътка. Не бих казал. Хъпни, после ще идем в колата. Не са се обаждали, нали? Не, отвърна Уили. И в същия миг GSM-ът му изписука, трескаво забърка по джобовете обнадежден, но когато извади апаратчето, видя, че е получил стандартното съобщение. Добре дошли в Канада. Не сме в Канада, нали? Запита той удивено. Не сме, освен ако не са преместили границата. Засмя се детектива. Мамка им канадска. Изруга механикът, усещайки как разочарованието му се превръща в гняв. Глупости разни, като няма какво друго да измислят. Искаше да зададе куп въпроси, на първо място, дали тук са само те двамата. Но захапа едната филийка и потисна любопитството. Знаеше, че детектива е печен, познава си работата отлично. Ейджел и Луис го бяха казвали десетки пъти, а той вярваше на преценките им. В същото време си повтаряше, че двама души не са достатъчни за онова, което предстоеше. Колкото и да бе загрижен за приятелите си, едва ли бе готов да загине безсмислено. Внезапно му хрумна, че положението е направо отчаиващо, какво друго би могло да се каже. Човек трябва да е реалист. Премина и желанието му да яде, а той и без това не беше голямо. Захвърли филийката в чинията, извини се и се опъти към туалетната. Там наплиска лицето и врата си със студена вода, избърса се с книжни салфетки и излезе. Сметката беше платена, а детектива го чакаше на вратата. Сигурно съзнаваше какво чувства Уили, но с нищо не го показа. Трябва ли да вземеш нещо от колата? Не! Каквото ми е нужно, си е в мен. Отвърна механикът и инстинктивно потупа Браунинга в джоба на якето. Почувства се нелепо. За какъв се има по дяволите? На гангстер ли се прави? От онези, дето ги гътват по средата на филма. Детектива го изгледа изпитателно. Сигурно му четеше мислите. Уили, добре ли си? Загрижено попита той. Хей, не искам да се правя на някой от уния. Извинително рече Уили. Като мръсния Хари. Просто не ме бива за такива неща. Не съм свикнал. За утешение ще ти кажа, че мен ме бива за такива неща. Често ги правя и пак не съм свикнал. Потупа го по гърба Паркър и го поведе навън. Качиха се в мустанга и потеглиха. Изминаха, може би, миля до първия празен паркинг. Детектива влезе в него и загаси мотора. Сетне извади десетина листа хартия. Бяха компютърни разпечатки на сателитни снимки с много добро качество. На едната имаше голяма сграда, изглежда, нечи и дом. На други се виждаха град, пътища, реки и полета. Откъде ги имаш тези неща? Да не би от ЦРУ? Наивно запита Уили. Ами от Google, търсачката, отвърна Паркър. Човек, ако рече, и план за нападение на Китай може да разработи с помощта на персонален компютър и интернет. На юг от тук Артер Лихеган има цял комплекс сгради и терени. Ето това е главната къща, строена е край езеро. Изглежда, че има и два пътя, за навътре и навън, те минават над река, от снимките личи също, че земята му е заобиколена с вода почти от всякъде. Изключение са две тесни ивици на север и юг, където реката стига почти до езерото, но сет не се отклонява. Южният път се извива на северозапад, а северният – на югозапад. И по този начин почти се срещат близо до къщата на Ли Хейган. Пресичат ги две други шосета, те вървят от север на юг. Първото е близо до реката, второто – на миля и нещо. Детектива обясняваше и сочеше с пръст на снимките. Уили нямаше компютър, не познаваше тази техника. Смяташе, че му е късно да се занимава с такива неща, пък и от работа къде ти време за компютри. Представата му за Google беше далечна и неясна, не би могъл да обясни какво точно разбира под търсачка дори и на самия себе си. Но беше впечатлен от обясненията на детектива и показаните снимки. «Носиш пистолет, нали?» – запита по едно време детектива. «Да, Луис ми го подари», значи е добър. Стрелял ли си скоро? Не е май от Виетнам, не съм. Оръжията не са се променили много. Я го покажи. Уили измъкна Браунинга и му го подаде. Беше модел от преди 1995 година с синя оксидация. С пълна пачка от 13 патрона, а не 10 и тежеше около килограм. В момента в цевта нямаше патрон, показваше го индикаторът на екстрактора. Чудесен и лек, отсече паркър. Не е нов, но е запазен и отлично чистен. Имаш ли резервна пачка? Уили поклати глава в знак на отрицание. С малко повече късмет няма и да ти е нужна. Наложи ли се да презареждаме, значи на среща си ще имаме доста хора. А щом сме мълцинство, то няма да има и особено значение. Механикът усети хладни тръпки по гърба. Думите никак не бяха окоръжителни. Може ли да запитам нещо? Рече той неспокойно. Разбира се. Само ние двамата ли сме? Виж, Чарли, да не се обидиш. Ама какво са двама души? Нищо работа. Не, няма да сме само ние. Има и други. Къде са? Заминаха по-рано. Отвърна Паркър и погледна часовника си. Всъщност, след малко ще се срещнем с тях. Може ли още един въпрос? Обади се отново Уили, докато другият палеше двигателя. Давай, имаме ли план? Детектива го изгледа. Че разбира се, да не ни улучат. Харесва ми, възкликна Уили с много чувство. Детектива запали фаровете. Уили се вгледа и реши, че бият малко нагоре, но не каза нищо. За тях ще се погрижи по-късно, могат и да почакат. Сега в ума му беше друго, дали ще стрелят по тях, колко ли критично ще бъде положението. Във Виетнам е бил под вражески обстрел, но куршумите го бяха отминавали. Надяваше се и сега да е така. И все пак по-добре е да има предварителна информация. Виждал бе ранени с доста различно поведение. Някои крещяха и ревяха от болка. Други мълчаха, издържайки на агонията, а трети се шегуваха. Сякаш раняването им е нещо незначително. Най-сетне не се стърпя и зададе въпроса. Те пранявали ли са те? Ранявали са ме, да, отвърна детектива. И какво? С една дума не е за препоръчване. Знаеш ли, точно това си казвах. Замислено отвърна Уили. Но пък моят случай не беше типичният. Бях потопен в ледена вода и предполагам, че когато ме раниха, организмът ми е бил вече в шок. Първо куршумът беше обикновен и мина през мен, вместо да се пръсне в тялото ми. Оцели ме тук, предимно в масна тъкан, показа Паркър мястото на раняването. Не помня и да ме е боляло в началото. А когато излязох от водата, ме заболя адски. Само, че имаше една, една жена, която познавах, тя бе преминала сестринска подготовка и ме заши. После бях на крак още поне два часа. Сам не зная как съм се умял. Във всеки случай бил съм в продължителен шок. Тогава и тримата с Енджел и Луис бяхме загазили здравата. Случва се ранени да действат, защото просто се налага, движи ги адреналинът. Иначе няма как, сам разбираш. А бяха отвлекли дъщерята на Уолтер Коул и ако не бях издържал. Механикът бе чувал част от тази история от самия Енджел. Два дни по-късно колабирах. Лекарите казваха, че било забавена реакция. Бяха избити и предните ми зъби, и докато ми ги правеха, болеше не по-малко от самата огнестрелна рана. Опитваха да ме задържат в болницата, но отказах и се прибрах у дома. Доста време мина, преди да престана да усещам раненото място. И до ден днешен при определени движения чувствам болезнено опъване там. Казах ти вече, не го препоръчвам никому. Разбирам Ким на Уили. След малко излязоха от главното шосе и свиха на юг. Детектива намали скоростта и започна да се оглежда. Скоро стигнаха до второстепенен път с табела част на собственост. Паркър пое по него и не след дълго отпред се показа мост. Тук спряха и останаха в колата, напрегнати, наострили слух. След малко сред дърветата отсреща се мярна светлина. Извърна глава вляво. Спътникът му вече държеше пистолет. Извади своя и свали предпазителя. Паркър го погледна и кимна одобрително. Излязоха от автомобила едновременно и тръгнаха към светлината. Тя идваше от копето на кола с разбит страничен прозорец и отворена врата. А в нея лежеше убит мъж с рана в гърдите. Автомобилът беше Шевролет Тахо. Паркър заобиколи колата внимателно и тръгна да огледа съседния терен. Недалеч попадна на друг труп, също мъжки. Човекът лежеше по очи, прострелен в тила. Кои ли са? Запита приближилият се Уили. Паркър клекна и докосна кожата на мъртвеца с опакото на ръката. Не зная, но е минало известно време от убийството, рече той замислено. Ботите на убития блестяха, лъснати типично по военному, само потоковете имаше малко кал. Не са тукашни, добави детектива. Не са, съгласи се механикът и отмести поглед. Какво мислиш? Дали не са били с нашите? Другият помисли, преди да отговори. Едва ли Луис е смятал, че ще се справи с Ли Хейган единствено с помощта на Ейнджел, каза той след малко а територията е доста обширна, сигурно е имал нужда от повече хора. Логично е да се контролират и мостовете. Затова предполагам, че са били от екипа на Луис, но хората на Ли Хейган са ги разкрили и убили. А къде ли са твоите? Въздъхна Уили и се огледа. Паркър впи поглед в тъмнещите гори от среща. махна с ръка в посока на моста. Някъде там. Да не биде да им се е случило нещо, несигурно запита Уили. Няма страшно. Ще се появят, когато най-малко ги очакваш поклати глава детектива. 20. През имената им бяха Уилис и Хардинг. По стечение на обстоятелствата носеха едно и също малко име – Ленард. И по тази причина връждуваха още от детска възраст. Защото детството им премина в затънтено провинциално градче, където винаги има значение кой е Ленард номер едно и кой – две. Нещата обаче се развиха малко по-различно. А дашите си приличаха и с течение на времето противоборството им прерасна в приятелство. То укрепна още повече една вечер пред Барфумоса със Спрингс, Флорида, където двамата ритаха до смърт младеж на име Джеси Бърчул. Инцидентът започна, когато Джеси заяви, че Уилис нямал право да опипва годеницата му по задника. А когато по-късно полицията започна да задава въпроси за случилото се, същата годеница се оказа направо безпаметна. Не можеше да си спомни физиономиите на двамата побойници, нито как са били облечени. Въпреки факта, че докато Джеси се давеше в кръвта си на асфалта, и тя протестираше на висок глас, единият от нападателите я беца пардосал и щупил лявата ябълчна кост. Късата и памет обаче се дължеше най-вече на това, че същият тип и прошепна в ухото какво ще й се случи, ако отвори уста пред ченгетата. Момичето беше само на 18 години, при това не бе чак толкова влюбено в Джеси Бърчул. А след заканите Уилис и каза, че в крайна сметка може да се намерят и други любовници, по-читави и с повече пари. Накрая тези двама негодници постъпиха на служба при Артер Лихиган. Наред с законните начинания, той въртеше и друга печеливша дейност, незаконна, но и много дискретна. Заедно с други наемници Уилис и Хардинг помагаха най-вече във втората област, но бяха полезни и в първата, особено когато там възникваха различни проблеми. Когато случаите на рак сред миньорите на Лихиган зачестиха, Двамата посещаваха недоволните и протестиращите, най-вече онези, които заплашваха да съдят или да говорят с журналисти. Понякога бе достатъчно само едно посещение. Друг път се налагаше да изчакват съпруги и майки, дошли в училището да си приберат децата и да им шепнат на ухо. В трети случаи влизаха на тренировките на училищните мажоретки, и продължително се вглеждаха в късите полички и бюстиетата на момичетата. А ако учителят по физическо възпитание им направеше забележка, напомняха му, че и той има деца. Както обичаше да казва Уилис, дал Бог момичета, че и момчета, той самият не е от придирчивите. Имаше, разбира се, оплаквания в полицията, обаче Уилис и Хардинг бяха служители на господин Артер Лихейгън, високо уважаван бизнесмен и финансов магнат. А това в техния град бе равнозначно на дипломатически имунитет. Намираха се и по-опорити, начии и разни глупаци, които не чуваха предупрежденията. Е, случваха им се разни неща. На всичкото отгоре Уилис и Хардинг си приличаха и физически, макар че не бяха роднини. И двамата бяха високи и яки, са сламено руси коси и бяла, напръска на слонички кожа. Никой обаче не се осмеляваше да пита дали случайно между тях няма родство. Всъщност... Хората не смееха да им задават каквито и да е въпроси, защото Ленард и Ленард внушаваха наистов страх. Нали за това ги бе взел на работа Ли и Хейгън? А те говореха много рядко, при това тихо и кротко, сякаш не държат особено наказаното. Никой обаче не се съмняваше в искреността или точността му. Шепнеше се, че са хомосексуални. Истината бе друга. Бяха омнисексуални, същински всеядни животни не се спираха пред нищо и макар интимността помежду им да не бе стигала до физически измерения, бяха винаги готови да споделят обектите на апетитите си. Било мъже, било жени, кога доброволни участници в поредната оргия, кога не. Въпросната сутрин дъждът току-що бе спрял, а слънцето вече нагряваше, макар и слабичко. Двамата бяха облечени в джинси, черни работни боти и сини, дочени ризи. Движеха се с камиона, уилис на волана, Хардинг пушеше и зяпаше през прозореца. Главната им роля в операцията бе да наблюдават Северния мост и околностите му. Имаха и допълнителни указания. Да патрулират по външния околовръстен път на Лихейгановия имот. Това беше за всеки случай. Ако по някакво чудо попадналите в капана, двама нюйоркски натрапници успеят да се промъкнат през вътрешния кордон. На седалката между тях стояха оръжията, с които бяха убили линат и марш. За втората двойка се бяха погрижили други. Уилис чувстваше мрачно удовлетворение, защото Бентън не бе включен в основните екипи въпреки бурните му протести. Не го обичаше. Според него Бентън бе дребен грубиян и побойник и не ставаше за сериозна работа. Въпреки това го бяха изпратили в Нью Йорк заедно с тъпоглавото му обкръжение. И то само защото беше приятел на сина на шефа и Майкъл смяташе, че по този начин Бентън ще се докаже. И наистина се беше доказал, само че за друго, че е напълно некадърен задник а в Нью Йорк би трябвало да изпратят тях Уилис и Хардинг. След като мъжете на двата моста бяха ликвидирани, те нямаха повече грижи. За всеки случай, щяха да патрулират по външния път, но мислите им вече се въртяха около друг проблем. Защо подяволите не ги изпратят да видят сметката и на онези двама типове? Откъде на къде шефът ще плаща големите пари на някакъв си външен? И на ум не им минаваше, че въпросният човек може да има лични сметки с нюйоркчаните. Хардинг изрази недоволството си по случая с рогътня, но в същия миг Уилис го сръга в ребрата. Глей, от дясната страна на шосето, току пред високите борови дървета, бе спрял огромен джип, 4 умножено по 4, обърнат към тях с двигателя. Напън до него седеше мъж, протегнал лениво крака напред. Ядеше шоколадов десерт, изглеждаше весел и безгрижен, а на земята отляво стоеше картонена кутия с мляко. Уилис и Хардинг тутък си се наежиха. Ей, сега ще му сменят самодоволната физиономия на този навлек. А мака во подяволите търси той е тук, изтърси Уилис възмутено. Давай да го сритаме. Спряха недалеч от чудовищното возило и слязоха, небрежно понесли рязаните карабини. Мъжът им махна с ръка любезно. Как сте, момчета? запита той. Не е ли чудесна сутрин в това прекрасно Божие кътче? Уилис и Хардинг се спогледаха. Земята тук е на господин Ли Хейган. Мрачно отвърна Уилис и Господ не стъпва на нея без негово разрешение. О, така ли? Аз пък никъде не видях табели. Не си гледал добре. Сурово отсече Хардинг. Навсякъде пише частна собственост, ясно и четливо. Или не можеш да четеш. Човекът отхапа от шоколада и млясна доволно. Ммм, ме, е вкусно. Може и да е имало, пък аз да съм ги пропуснал. Трябва да съм гледал в небето. Толкова е ведро и красиво, нали? А небето наистина беше прекрасно, Слънцето надничаше през редките облаци в оранжево-жълти багри. Свежият въздух навяваше поетични настроения и би развеселил душата и на най-суровия човек. Просто да викнеш, че да запееш. Не си и Хардинг, разбира се. Хе, я по-год вземи, че разкарай колата от тук и себе си заедно с нея, тихо, но заплашително процеди Хардинг. Няма как, момчета, отвърна седналият. Хардинг завъртя глава, обръщайки ухо към него. Май не чух добре, я повтори, рече той още по-тихо. Няма проблем. И аз не те чувам. Много тихо говорите тук. Човек да не разбере какво искате, рече мъжът и протегна ръка към млякото. Хардинг пристъпи и ритна котията в страни. Хей, защо ми разливаш млякото? Казах вече, ставай и разкарай колата. Нали обясних, че няма как? Уилис пристъпи напред. Замахна с карабината и щупи десния фар на джипа. Хей, почакайте, бе, хора! Викна седналият. Уилис не обърна внимание, разби и левия с приклада. «Разкарай и машината. С удоволствие, но не мога честна дума. Хардинг вкара куршум в цевта, вдигна карабината на рамо и стреля в предното стъкло. То се пръсна по кожената тапицерия, се посипа порой от дребни къщета. Мъжът вдигна ръце над главата си. Не беше жест на покорство, а по-скоро на удивление и разочарование. Хей хора, хора, спрете, няма нужда от такива крайности. Автомобилът е чудесен защо ще го повреждате? Това е, това е. Закима той с глава в опит да намери точната дума. Не естетично. Ама ти слушаш ли ме или не? Изрева Хардинг, забравил тактиката на страховитото шепнене. Аз да, но вие не ме чувате. За последен път, разкарай джипа веднага. Не мога. Защо бе дявол да те вземе? Уилис вече не вярваше на ушите си. Ами не е мой. Ключовете са си в тях. Рече мъжът и посочи с ръка към гората зад Хардинг. Последният се извърна, но не беше достатъчно бърз. Смъртта го изпревари. Братята Фулси, Тони и Поли не бяха злобари. Напротив, имаха ясно формулирано чувство за добро и лошо, макар и в съвсем простички граници. На първо място, сред лошите неща бе да причиняваш болка на жени и деца, на приятелите на семейство Фулси, на всеки, който не ти е направил нищо. Последното търпеше различни тълкования, най-често в ущърп на потърпевшия защото братята първо биеха. После разсъждаваха кой какво е направил и как. Най-лошото нещо на света обаче беше да обидиш госпожа Луиза Фулси, високо уважаваната и обична тяхна майка. Това беше смъртен грях, който не подлежеше на обсъждане и се наказваше извънредно жестоко. Списъкът на добрите неща включваше наказание за всеки нарушител на по-горе изредените правила. И точка. Човек би казал, че на света има доста животинки, които сигурно се подчиняват на по-сложен морален кодекс от този на братята. Семейство Фулси се бе преселило в Мейн още докато Тони и Поли бяха тинейджери. Преди това живееха в Фървингтън, Ню джерси където някой застреля баща им в спор относно концесията за събиране на буклука. Майка им побърза да ги изведе оттам, твърдо решена да ги отдалечи от престъпния свят, към който принадлежеше покойният и съпруг. Но момчетата си имаха призвание растяха едри и здрави като бичета. Още на 13 и 14 години изглеждаха улицетворение на неудържимо първична, сляпа сила. По същото време бяха на по метър и 50 и нещо, но заедно тежаха колкото четирима техни връзници, като при това по телата им нямаше и грам пластина. За съжаление в нашия свят, при много хора физическите характеристики често предопределят житейския им път. Братята приличаха на престъпници и имаше опасност да станат именно такива. Възможността да излъжат съдбата бе допълнително възпрепятствана от емоционалното им и психическото развитие. Прагът на търпимостта им падаше толкова ниско, че бе под въпрос дали изобщо съществува. С течение на времето с тях се занимаваха многобройни медицински специалисти, включително в затвора, които опитваха да балансират нестабилността в поведението им с помощта на медикаменти. За съжаление, с еднакъв неуспех. Някои от тях стигнаха до интересни заключения – които биха могли да послужат за основа на сериозни научни публикации. При повечето психически заболявания поведенческите отклонения могат да се контролират с помощта на професионално предписани медикаменти. Въпросът се свежда както до намиране на подходящата комбинация от лекарства, така и до убеждаване на болния индивид да ги приема редовно и точно. Оказа се, че при братята лекарствата действат ефикасно само за кратко, докато организмът свикне да ги освоява и се адаптира към тях. Най-често това отнемаше месец и нещо. Сет на ефектът на лечението рязко отслабваше и увеличаването на дозировките не вършеше работа. Лекарите си блъскаха главите отново, за да предпишат друг лекарствен коктейл, само и само да установят за пореден път, че двамата фулси не се поддават на нищо. Приличаха на реципиенти, чийто организъм незабавно отхвърля трансплантирания орган или на лабораторни плъхове, за които всеки пореден експеримент се оказва неподходящ. Един от лекувалите ги психиатри дори планира научно съобщение за тяхното заболяване и предварително го нарече вирусна психоза. Нов подход към психичните разстройства при възрастни пациенти. Теорията му почиваше върху тезата, че психозата при фулси има аналози с мутацията на вируси след лекарствени интервенции и че тяхното заболяване излиза извън рамките на традиционните концепции за психозата. Горкият лекар така и не успя да публикува труда си защото се опасяваше, че колегите ще му се подиграват. В същото време го беше страх и от евентуалната реакция на братята, когато научат, че ги е изкарал ненормални, та макар и под прикритието на сложни медицински термини. Двамата фулси обаче не бяха несхватливи, нито неграмотни. Старши полицейски офицер бе записал в един от докладите си, че били слабограмотни. Правописът им страдал и за пример бе дал думата рехабилитация. Това не беше вярно. Можеха да пишат думата правилно, но не разбираха как тя би могла да има отношение към собственото им състояние. Чувстваха се добре и щастливи. Обичаха майка си, приятелите, простия ежедневен живот. Според тях въпросният термин бе свързан с престъпността, а те не смятаха себе си за престъпници. Законът бе на малко по-друго мнение. С течение на годините двамата минаха през доста изправителни институции. В Сиателския затвор лежаха за кражба на руска водка на стойност 150 000 долара от пристанището, макар че бяха наети само да прекарат камионите с алкохола. Въпреки това следствието намери водка от тях. Не беше в голямо количество, но достатъчно, колкото да бъдат привлечени под отговорност. По-късно излежаваха присъди и в Мейн, във Вармонт, Нюхемшир, в канадската провинция Ню Брансуик. Съдеха ги главно за противозаконно присвояване или прехвърляне на собствеността, както шеговито се изразяваше техният добър приятел Джаки Гарнар. Престъпленията им често включваха и различна степен на насилие, в случаите, когато някой нарочно или неволно нарушеше вижданията им за добро и лошо. Законът, разбира се, не гледаше на нещата през техните очи. Най-съдбоносният миг в живота им настъпи, когато ги задържаха за убийство в Канектикът. Жертвата бе букмейкър на име Бени, попряко Рустата. Той бе въртял счетоводството си по доста творчески начин, докато за това научиха босовете му. Същите бяха свързани с буклукчийския спор, станал на времето причина за кончината на бащата Фулси. Прякорът на Бени се дължеше на злощастния му навик да се обажда нощен по телефона на различни дами с непристойни предложения и нецензурни квалификации. Някои от тях се оплакваха в полицията, а тъй като той звънеше от собствения си дом, на ченгетата не бе трудно да го хванат. Докато го арестуваха, букмейкърът се бе спънал по стълбището и паднал зле, което се дължеше и на това, че сред най-търсените от него жени бе съпругата на един от местните полицейски сержанти. От тогава накуцваше и му излезе още един прякор – куцото. Бени мразаше прякорите си и протестираше най-грамогласно, докато някой го застреля. Това разреши проблема по най-добрия за всички засегнати начин. На местопрестъплението случайно се намираше и един извънредно съвестен гражданин. Той направи описание на убийците, а забеляв в него имаше съвпадение с физическите данни на двамата фулси. Така те се озоваха в участъка заедно с други задържани. Там въпросното лице ги разпозна и бяха намерени косвени улики, които доказваха вината им. Братята бяха много очудени, тъй като те не бяха убили никого, още по-малко Бени Остата, известен и като Куцото. Наред с предишните престъпления, съдът взе предвид и заболяването им заедно с обемистата му документация и ги осъди на доживотен затвор, въпреки някои спорни от медицинска гледна точка положение. Забеля ги разделиха. Въдвориха поли в четвъртото ниво на изправителна институция в Ункасвил, близо до Монтвил, Канектикът. Тони се озова в Сомърс, само че на пето ниво, предназначено за най-закоравелите престъпници. Тези, които демонстрират неспособност за адаптация към институцията и представляват заплаха за обществото. Затворническия персонал и самите затворници. Повод за това даде нестабилното му поведение още на процеса, а реалната причина беше, че лекарствата вече не му действаха. Затова при най-леката провокация то ни удари един от охраняващите полицаи и неволно счупи челюстта му. Много вероятно бе двамата братя да останат в затвора за вечни времена, озадачени, обидени и невинни в случая. Само, че се намеси съдбата в лицето на един от босовете, поръчали отстраняването на Бени устата. Той изпитваше известни огризения за това, че два майталоамериканци са несправедливо осъдени при това хора, чието баща бе загинал за една справедлива, макар и престъпна кауза. И машината се завъртя. Бяха проведени телефонни разговори, задвижени поредица инструменти. Прочут с идеализма си млад адвокат получи нужната информация, че съдебните доказателства на въпросния процес са неадекватни и може би нагласени. Много му помогна и последвалото в Нюхейвън задържане на двама едри и физически извънредно надарени юначаги при опит за убийство на собственик на нощен клуб. В единия бе намерено употребеното при убийството на Бени Оръжие. Човекът имал сантиментална слабост към него и си го задържал, вместо да го изхвърли. В крайна сметка, братята бяха помилвани и освободени след 37 месеца в затвора. При това получиха чудесно обещетение от щата Канектикът. Фулси бяха добри синове, и парите отидоха в джоба на майка им да й осигурят удобства до края на живота. Тя щедро им отпусна една част, която изхарчиха за нов автомобил изцяло по поръчка. Чудовище джип 4 умножено по 4. Останалото профукаха за бира и печени ребърца. Именно този джип бе пострадал от гнева на Хардинг и Уилис. Ох! въздишеше Джаки Гарнар. Той седеше на пъна пред колата и търпеливо изчакваше братята да се облегчат в гората. Много сте нервни бе, хора извърналият се Хардинг зърнато око зад себе си две огромни разлютени мъжища. Единият дозакопчаваше ципа на панталона, другият гледаше джипа и като че не вярваше на очите си. Лицата им бяха ярко червени, цветът ставаше все по-наситен, близък до апоплектично мораво. Сториха му се като облечени в полиестерни якета тролове от фентази книгите. Телата им същински гардероби пристъпваха тромаво като роботи, земята под тях сякаш се тресеше. От тук нататък нещата се завъртяха като на филмова лента и всичко свърши за броени секунди. Слисаният в първия миг Хардинг вдигна карабината, но тежкият като гюлей умрук на Тони го блъсна в лицето. Ударът разруши лицевите му кости и го отхвърли назад върху Уилис, който дърпаше спусъка. Хардинг почина на място. А изправилият се Гарнар удари в тила Уилис с дръжката на пистолета и местният герой рухна на земята в безсъзнание. Поли понечи да го довърши с няколко мощни ритника – но се измори и спря да почине. Тони обаче се нахвърли върху Гарнар. Мамка му, Джаки, къде си гледал? Нали остана да пазиш шибания джип? Ами пазех го. Те викаха да го разкарам, но ключовете бяха у вас. Тък му обяснявах и те се разбесняха. Защо не ги спря? Опитвах. Ами, опитвал. Ял си шоколад. Ей го на, изрева Тони още по-силно, като сочеше падналия на земята Станьол. Вместо да пазиш колата, Мамка му, Джаки. Мамка му. Гарнър усети, че Фулси става неудържим и възприе помирителен тон. Вярно, Тони. Съжалявам, брато. Само, че тия изведнъж ошешавяха. И преди да се намеся. Виж само какво стана. С ненормалници, как да се оправиш, кажи ми. Трябваше да ги спреш. Ако не става, куршум в главата. Чакай малко. Убиват ли се хора за два счупени фара? Хайде, стига, бе, Джаки. Това е нашия джип. Мамка му поли стоеше пред колата, галеше предния капак и шепнеше нещо под нос. Тони хвърли още един-два люти погледа на Гарнар и тръгна към брат си. Тапицерията раздрана, дубки в ламарините, фаровете разбити. Мамка му на нищо са го направили копалетата. Стенеше поли. Тони го потупа по гърба. Не се коси. Ще го оправим. Кажи му, Джаки. Гарнър усети, че бурята отминава и побърза да замаже нещата. Разбира се, като нов ще стане, по гот от преди. Вие, ако не се оправите, кой друг? Поли се покатери в кабината, измете стъклата от седалките и запали двигателя, който заработи като часовник. Гарнър въздъхна с облегчение, добре, че моторът беше напълно ред. Сетне се върна при ранение и се наведе над него. Уилис дишеше съвсем плитко. След малко пристигна и Тони, все още зачервен и разгневен. Джаки затъйдъх, дъх, очакваше да го довърши, но братът неочаквано попита. Паркър ще се сърди ли как мислиш? За двамата фулси той беше повече от Бог. Възхищаваха му се, но и се бояха от него. Не, отвърна Гарнар. Мисля, че дори няма и да се изненада. Лицето на Тони светна. Двамата пренесоха мъртвия Хардинг в каросерията на камиона, вързаха ръцете и краката на Уилис и го положиха до другаря му. Сетне Гарнар откара автомобила достатъчно навътре в гората, да не се вижда от пътя. Тия двамата не са ли роднини? Доста си приличат, подхвърли Тони. Възможно е. Жалко, че постъпиха като истински задници. Завъртя глава Поли. Оказа се, че в камиона има радиопредавател приемник. Гарнър беше още в кабината, когато говорителят изпука и нечи глас запита. Уилис? Уилис? Там ли сте? Обади се? Джаки се поколеба. Да се обади ли? Беше гледал доста филми, в които добрите разкриват плановете на лошите тъкмо по този начин. И какво може да загуби? Реши да опита и включи микрофона. Тук Уилис. Какво има? Настъпи продължителна пауза. Сетне гласът се обади отново. Уилис. Аз съм. Кой се обажда? Мамка му, рече си, Гарнар. Не се получава. Май трябваше да внимавам. Но не се сдържа да не се изгаври. Грешка, моля. Захвърли микрофона и набегом се върна при братята. Хайде, момчета, време е да се изнасяме. Ще идват гости. 21. Никой не стреля по тях. Защо ли? Но бяха живи. Това бе първата мисъл в съзнанието на Ейнджел, когато прекусиха празната площ и стигнаха до дърветата. Бяха живи. Тичането по голото пространство между хамбара и края на гората се оказа ужасяващо изживяване, едно от най-страшните в живота му. През цялото време очакваше да чуе свистене и да усети как куршумът го пронизва. Онзи фатален миг, когато цялото му тяло ще се разтресе от попадението. Като мощен боксов удар, а после идва болката, разкъсваща мъчителна. И какво още? Смърт, мигновена или бавна. Може би ще го ранят и втори път. Представи си сцената. Луис го влачи по влажната трева, кръвта му изтича, подира им се точи тъмноцветна диря. Животът напуска тялото му бавно, настъпва краят. Втори шанс няма да има. Тук ще умре, може би и Луис заедно с него или не, тичеше с все сила, напрегнат до крайност в опит да надмогне инстинктивното желание да легне и да се свие на кълбо. Но това бе повече от опасно. Нямаше избор. Трябваше да продължава напред. Или, или и даде всичко от себе си, за да бъде максимално бърз. Всеки мускул в тялото участваше в усилието, лицето му се разкриви грозно в предусещане на куршумите. Знаеше. Първо ще усети тласък, чак сетне ще чуе гърмежа а ужасната тишина, прекъсвана единствено от тежкото дишане и топуркането на ботите по земята, не носеше никакво утешение. Двамата тичаха на зигзаг, рязко и често сменяха посоката в надежда да заблудят прицелващия се в тях скрит неприятел. Дърветата на края на отсрещната гора постепенно растяха. Ейнджел вече различаваше листата и лишиите по дънерите. Гората тъмнееше, мрачна, потънала в сенки. Там ли ги чакат в засада? Насочили карабини, заковали силуетите им в мушките. Ще видели мигновеното святкане в дулото. Десет метра. Пет, 2, ето ги вече сред самите дървета. Тук бе доста по-тъмно. Залегнаха край храстите. Запълзяха бавно, безшумно, за да са по-неуязвима мишена. Едно невнимателно движение в храстите можеше да издаде мястото им. Хвърли кос поглед към Луис, който бе на около 3 метра в дясно. Той вдигна ръка. Знак да спрат. Нещо прелетя отгоре им в мрака, но и двамата не посмяха да вдигнат глави. Замряха неподвижни, напрегнати и изчакваха очите им да привикнат с сумръка. «Защо не стреляха?» – прошепна Енджел. «Не зная», – отвърна Луис, вглеждайки се в пространството между дърветата. Очакваше движение. Не виждаше нищо съмнително, но беше убеден, че от някъде ги наблюдават. Някой си играеше с тях. Беше повече от сигурен в това. Отново даде знак на Енджел да продължат. Запълзяха внимателно, използвайки дебелите дънери за прикритие. Изчакваха се, като се прикриваха взаимно, възможно бе да ги нападнати в гръб. Гората не мееше, изглеждаше тиха и празна. Но това бе измамно усещане. И двамата го знаеха, нямаше да се подадат на иллюзията, че са невидими. Труповете в багажника бяха оставени нарочно, за да ги видят. Колата е била извадена от строя по същата причина. Демонстративно. Да, изпращаха им послание бяха живи, но само по нечия прищявка. Луи се замисли за мярналата се на прозореца жена. Съвпадение ли беше появата й? И то точно когато двамата оглеждаха сградата с биноклите. Едва ли? Бяха им разрешили да я видят нарочно. А сетне те самите постъпиха повече от предсказуемо. Отказ от плана и завръщане към превозното средство. Междувременно капанът се беше затворил. Вече нямаха друг изход, освен да се движат и да очакват някакво развитие на нещата. Само, че играта се ръководеше от друг. Продължиха напред. През цялото време бяха на штрек, на острили уши, оглеждайки се на всички посоки. Така изминаха не повече от 3 четвърти миля, но вече бяха изтощени от огромното напрежение. След малко дърветата се разредиха, откри се празно пространство, след което започваше склон, водещ към вътрешно шосе. И отново започваше гора. Спряха. Тук все още имаха някакво прикритие. Луис подуши въздуха, опитвайки се да долови цигарен дим или друга носена от вятъра миризма, която да говори за нечие присъствие. Но не усети нищо. Сега бяха съвсем близо един до друг, почти се докосваха. Тръгваме, прошепна Луис. Аз на три, ти на четири. Малката разлика във времето можеше да им помогне по пътя към шосето, раздвоявайки за кратко вниманието на неприятеля. Ако разбира се, там имаше хора. Луис раздалечи средния пръст на лявата си ръка от показалеца в символична вилица. Аз вляво. Ти, вдясно. Не спирай, докато не влезеш в гората. Ейнджел кимна. Продължиха още малко до края на дърветата. Устните на Луис започнаха безмълвно броене. Едно. Две. Три. Той спринтира към пътя. Секунда по-късно в зигзаг хукна и Ейнджел, отдалечавайки се вдясно. Тичеше устремно, не така отчаяно както преди, но с пълното съзнание, че на шосето ще бъде най-беззащитен. Не стигнаха дори средата на наклона. Първият куршум разпръсна пръста на половин метър пред Енджел. Вторият и третият удариха по шосето. Последваха залпове. Те принудиха двамата отново да потърсят прикритие сред дърветата отзад. Луис залегна и откри огън с автомата, последва го Енджел. Целеха се в святкащите пламъчета от среща, като стреляха пестеливо. Оттатък шосето се надигна фигура в зелено бойно яке и побягна вляво. Луис пусна кратък откос, но онзи спокойно продължи да тича. Штаарите не бяха дългобойно оръжие. Не стреляй повече. Обърна се той към Енджел. За съжаление бяха изхъбили по един пълнител и се налагаше да презаредят. Хората от среща не прекратиха огъня, но не го и коригираха. Задоволяваха се да брулят листата на дърветата около залегналите. От време на време демонстрираха, че напълно контролират пътя, като се целеха в трасето, вдигаха облачета прах и разпръскваха чакъла. Енджел и Луис отстъпиха по-назад в гората. Стрелбата секна, макар че ушите им продължаваха да пищят. Неприятелят отсреща вече не се криеше, показаха се трима скачулки. Единият бе свалил карабината, другите държаха оръжието си насочено. Не им покаше, че стоят на открито. След малко се появиха още трима. Двама по пътя от север, един от към юг. И те заеха позиция сред дърветата заедно с другите, като жестикулираха и се хилеха. Разиграваше се игра на котка и мишки, и те бяха печелившите. Ейнджел остави штайра на земята и извади глока, но Луис поклати глава и го спря. Не дей, обградили са ни от всякъде, мислеше си той. Знаеха откъде ще тръгнем, преценили са приблизително къде ще излезем. Имат хора и на изток, и на запад. Може би са нарядко, но винаги могат да им изпратят подкрепление. Някъде в страни, горе на пътя, се чуха гласове и типичният пукот на работеща радиостанция, сетне и шумът на автомобилен двигател. От към юг се появи камион с открита малка каросерия. на не повече от 30 на метра от мястото, където бяха залегнали двамата. Моторът за парпори на нулева скорост. В кабината бяха двама. Какво става? Прошепна Енджел. Луис не отговори. Правеше светкавични сметки на ум, изчисляваше разстояние, време за реагиране, обхват на оръжията. Опитваше се да прецени шансовете им да нападнат онези в камиона под прикритието на гората. Не бяха лоши, но си даде сметка, че другите неизбежно ще ги подгонят. А вероятността да се измъкнат от преследвачите беше почти никаква. В същото време не биваше да остават в пасивна позиция. Задържаха ги нарочно, сигурно ръководени от някакъв план. Може би онези горе очакваха някого. Голяма бе и опасността да ги нападнат отзад. Дали вече не се готвят да отрежат и пъти им за отстъпление? приличаха на преследвани от ловци лисици с блокиран към барлогата път, принудени да влязат в смъртоносен бой с кучетата. Тръгваме назад, каза Луис след малко. Какво? Контролират терена отпред. В същото време знаят къде се намираме и това не е хубаво. Доколкото можем, ще използваме възможностите на гората. В северо посока има къща. Помня я от сателитните снимки. Може би там ще се доберем до кола или камион, най-малкото до телефон. Ами да, съгласи се, Енджел. Колко му е? Ще помолим ченгетата да дойдат на помощ. Ще си признаем, че сме тук да пречукаме някого, ама сме направили грешка. Изведнъж заваля. Едри капки заудряха по листата над тях. Небето притъмня. Дъждът се усили. След малко и двамата бяха вир вода. Обаче онези с качулките от среща не мърдаха от местата си. Бяха се подготвили и за дъждовно време. Всъщност за всяка евентуалност. Енджел. и Луис бавно отстъпиха в гората.